Добро утро! Денят започва! Аз съм Христина Христова и днес заедно с Юлия Наева, Иво Бързаков и Владимир Ковачев. Първи в ефира ви събуждаме с усмивка и с информация за важното по света и у нас. Разнообразни теми в предаването сме ви приготвили днес заедно с редактора на предаването Габриела Гаврилова. Но какви, ще ви кажем след малко. Сега новините, с които започва деня и Юлия. Здравейте и от мен. И ние сме събрали най-разнообразни новини, но традиционно ще започнем с данните за коронавирус. Няма как. Повече от 3400 са новите случаи на COVID-19 в страната. Ще погледнем и към Европа, в кои страни се затягат мерките, къде се разхлабват, ще обясним на нашите зрители. Ще погледнем и към германския град Триер, където, знаете, автомобил се вряза в пешеходци. 5 са жертвите на този случай, сред тях, за съжаление, 9-месечно бебе. За сега се знае, че не става дума за терористичен акт. Алкохолната проба на шофьора е била положителна. На подробности за това какво сочи разследването до момента след малко. Това сме подготвили с Мия Костова накратко. Да, оказва се, че твърде късно са успели да реагират полицаите на място и той е изминал около километър преди наистина да спре. За съжаление, както разбрахме, има и жертви. Надявам се, че не е наистина терористичен акт, защото това е една много чувствителна тема в Европа в момента. Така. Какво ще коментираме спорта, Иво? Ами в спорта ще коментираме бъдещия национален селекционер, дали Георги Дерменджиев ще остане на своя пост, след като неговият договор изтече, както и Александър Димитров и неговият договор изтече, селекционерът на младежите. Правя едно уточнение. Иначе ще гледаме какво се случи във вчерашния ден в Шампионската лига. Един от най-интересните матчове между Атлетико Мадрид и Байер Мюнхен. Изучи ли победител, ще разберем в спортната емисия. Вероятно, нашите зрители вече са разбрали. Особено нези, които имат и някакви пристрастия със сигурност. А времето днес, Влади, какво ще бъде? Добро утро. Поваля сняг, действително и днес, и вчера. Обаче постепенно се измества фокуса към ниските температури, особено сутрешните, а и сутрешните мъгли, които в много райони от страната ще преминават в целодневни. Ще разберем подробности и след малко по мен. Ти си пълна мъгла тия матча между Байер Мюнхен и Атлетико Мадрид, нали? Малко го пропуснах, но очаквам спортните новини, за да разбера подробностите, но като гледам Юлия, няма представа за какво говорим. Тя ми каза един на един. Беше впечатлена, между другото, от едно от попаденията. Кое бе, Юлия? Нека да обърнем внимание на това след социалните мрежи. Я ще се подготви, уважаеми зрители, сигурна съм, защото винаги си проверява информацията. И така, останете с нас в следващите 3 часа. Ето защо. Денят започва в сряда. Здравната система и битката срещу COVID и още в очакване на ваксината срещу коронавируса. Напрежение при превозвачите заради забавената обработка на камиони и товари. Защо на граничния пункт се образуват километрични колони и какво предлагат от сектора? Наживо от капитан Андреево. Бъдещите шофьори не могат да получат свидетелство за управление заради спрени курсове за първа помощ на БЧК. Какво е решението? Уста София и Скопие. Възможен ли е диалогът? Гост – депутатът от ВМРО Искрен Веселинов. Европейската шампионка по художествена гимнастика Стиляна Николова, която посвети своята титла на българските лекари. Какви са плановете за развитие на транспортната инфраструктура на София? Заместник кметът по строителство Ангел Джоргов. Ще направим сега обзора на темите по света и у нас и по-скоро на нещо, което знаете, уважаеми зрители. Вчера коментирахме в нашето студио след дълга процедура и тестов период. Личните лекари вече могат да издават електронни направления за безплатни PCR-тестове. Ето как премина първия ден. Оказва се, не навсякъде могат да се издават такива направления. Във Варна и Благоевград, например, вчера не бяха издадени заради технически проблеми. Това е една купчинка с хартия, втора купчинка, трета, четвърта, пета, тук има още две. Значи това са 7 купчинки с хартии, които са само тук в кабинета. Личните лекари вече виждат края на тези купчини. От днес могат да издават електронни направления. За сега само за PCR-тест. Пациентът съобщава симптомите и ако те са поне 2 от тези за COVID, личният лекар може да издаде направлението. Номера, който е информационната система ми изпрати, и който аз трябва да съобща на пациентката. С този номер тя отива в лабораторията. Без подписи, без разхождане по кабинетите и чакане на опашки. Изисква се единствено разговор по телефона. И това трябва да струва на пациента 0 лева.
пациента не трябва да доплаща по никакъв начин и никакъв повод. От днес би трябвало всички лекари да могат да издават електронните направления за PCR-тест, в която и точка от страната да се намират. Имаме покритие на територията на цялата страна. В някои точки обаче въвеждането на електронното направление все още е на изчакване. Ако в Пловдив вече всички лични лекари могат да издават такова, в другите градове картината е по-различна. По данни на регионалните здравни каси, в Бургас могат единствено 5% от джипитата. В Благоевград нито един, защото системата им ще заработи в следващите дни. А във Варна твърдят, че ще трябва да изчакат до година. Лабораториите нямат готовност да работят с електронно направление до момента. Просто не са им пригодени програмите. За съжаление е явно, че когато всичко се прави спешно, не всеки успява. Реалният срок, в който това нещо ще тръгне и ще стане масово, е може би от нова година. Да, най-вероятно някъде ще има проблеми. Имайте предвид, че и самите общо практикуващи лекари, чиято основна задача е да лекуват техните пациенти, също може би ще имат нужда от обучение. Така, според здравните власти, проблемите изискват малко техническо време, за да се оправят. До тогава личните лекари все пак ще могат да издават направление за PCR-тест, но на хартия. За пореден ден дълги опашки за направление за безплатен PCR-тест се извиха вчера сутринта пред здравната инспекция в Благоевград. От общината предоставиха специално обособено място за чакащите, за да не стоят с часове в студа. Чакалнята обаче не беше използвана поради липса на организация. При минусови температури хората бяха дошли пред рези в Благоевград още в 6 часа сутринта, за да са след първите получили безплатно направление за PCR-тест. Повече от 3 часа вече чакаме. Аз чакам тук заради баща ми, защото той е с температура. Ако излезне тук за 2 часа да чака, какво ще стане? Кметът на Благоевград дойде на място, за да информира чакащите, че могат да влязат на топло място в зала Яворов. Там обаче никой не отиде, защото хората се притесняваха, че могат да загубят реда си. Къде е залата, къде сме ние? Къде трябва да чакаме? Кой трябва да минава по това време да ни съобщи, че ние трябва да дойдем, нашия ред е тук? Измислили са го, но не до такава степен, че да е в полза на нас. Ние сме предприели необходимите мерки, залата е отворена, така че рези трябва да се организират нещата, за да хората да се чувстват удобно, да не мръзнат. От рези казаха, че събирането на много хора в зала крие рискове здрави хора да се заразят. Обясниха, че няма да създават организация, защото личните лекари вече могат да издават направления за PCR-тестове. Общо практикуващи лекари обясниха, че едва днес са подписали анексите със здравната каса за издаването на електронните направления и предстои актуализация на софтуера. Тези направления на първо време ги виждам като издавани на хартиен носител и вероятно така ще бъде, което ще улеснява пациента. Той или негов близък взима направлението, отива в лабораторията и така. Електронното направление ще дойде на по-късен етап. Просто не сме готови. Улеснение за пациента ще бъде, но няма да бъде толкова скоро. Днес в Благоевградска област не са издавани електронни направления по информация на регионалната колегия на Българския лекарски съюз. Кога това ще стане възможно, за сега не е ясно и най-вероятно чакащи хора ще продължат да се трупат пред здравната инспекция. Това беше очаквано, както го коментирахме в нашето студио. Имаше проблеми в първия ден, да се надяваме, че вече те са отстранени. И още към COVID-19, трайните последствия от коронавируса вече са научно доказани. Белодробни аномалии са регистрирани 3 месеца след преболедуване на инфекцията. В проучването, извършено от екип от университета в Оксфорд, са включени 10 пациенти, при които е използвана нова техника за наблюдение на белите дробове. Много по-сериозни щети върху белите дробове, които продължават до над 3 месеца след оздравяването. Това откриват учени от Оксфордския университет след серия от изследвания върху група от 10, преболедували COVID-19 пациенти. Доброволците на възраст между 19 и 69 години са се подложили на ядрено-магнитен резонанс. На снимките стават видими мътни петна върху белите им дробове, които иначе не могат да бъдат открити. При 8 от пациентите продължават да имат трайна умора и затруднения с дишането, макар и нито един от тях да не е бил лекуван в болница и привидно да е напълно здрав. А от германската болница Шарите публикуваха доказателства, че COVID-19 е не просто респираторно заболяване. Освен белите дробове, вирусът атакува сърцето, стомашно-чревния тракт и централната нервна система. Вирусът успява да засегне дори мозъка, включително онези части, които отговарят за жизненно важни функции, като дишането или сърдечно-съдовата дейност.
От СЗО са категорични. Единствено ваксината ще сложи край на пандемията. На Стария континент ваксинирането може да започне още преди края на годината. Комисията поръча 2 милиарда дози от очакваната ваксина срещу коронавируса. Сключили сме договори с 6 най-изтъкнати фармацевтични компании. Страните членки изготвят своите планове за вакцинация, защото в крайна сметка не ваксините са важни, а поставянето им. Ако всичко върви по план, може още преди края на декември да има вакцинирани европейски граждани. Това ще бъде огромна крачка към завръщането ни към нормалния начин на живот. Pfizer и BioNTech вече очакват одобрението на своята ваксина от Европейската агенция по лекарствата. Базираната в Нидерландия агенция оценява и другата ваксина, тази на Moderna. Ако разработките бъдат одобрени, Европейската комисия ще осигури лесен достъп до европейския пазар. Но преди това трябва 55% от страните членки да дадат зелена светлина на вакцинацията. И останалите теми. За да няма водна криза в Бургаска област, Варна отстъпва язовир Камчия на Бургас, докато се гарантира осигуряване на питейна вода от други два алтернативни източника – язовирите Порой и Ахелой. Те трябва да се свържат с деривация Бургас до 20 февруари. Проблемът с водната криза в Бургас ще бъде решен, като количествата вода в язовир Камчия ще отиват само за града и няма да се използват от Варна, както до сега. Междувременно ще се строи връзка на язовирите Порой и Ахелой с мрежата на ВиК Бургас. Това ще струва 60 милиона лева, които ще осигурят от бюджета на българския ВиК холдинг. За да бъде гарантирана водата на Бургас, ще бъде изградена 10 километрова водопреносна мрежа, която да свърже язовирите Ахелой и Порой към деривация Бургас. По този начин ще се осигури вода за Южното Черноморие през следващата година. Ще получим за няколко месеца вода неизпратена за Варна, ще дойде в Бургас. Ще резервираме вода в Порой, която да стигне за още няколко месеца. Имаме си разчети, планове. И разбира се, ще приведем в изправност Ахелой, другия язовир. Ние имаме вече гарантираното финансиране на проекта. Разчертали сме, както министър Димитров каза, графиците за максимално бързо привързване на тези съответно два язовира към стопанската система на Бургас. Варна ще се захранва с вода от деривация Китка, която ще бъде резервен водоизточник. Това трябва да остане за сметка на варненци, т.е. няма да имаме повишаване на цената на водата, тъй като ще ползваме помпажна вода от там. Факт е, че това ще ни даде поне 5 месеца, възможност да черпи Бургас, Бургаска област от съответно от язовир Камча. Доволни сме от мерките, доволни сме от сроковете, те са изключително кратки. И съм убеден, че ВиК Бургас ще се справи с това предизвикателство. За да ускорят процедурите за осигуряване на резервни количества питейна вода за Бургаска област, се налага да бъде обявено бедствено положение, а с решение на Министерския съвет собствеността на двата язовира Ахелой и Порой да се прехвърли на областната управа в Бургас. Завишено потребление на ток за бита в последните дни на ноември отчитат от енергийния системен оператор. Дали това се дължи на рязкото падане на температурите или на факта, че все повече хора работят вкъщи, а децата учат онлайн? Вижте. През ноември миналата година среднодневното потребление на ток е било 4700 мегавата на час при 9 градуса средна температура. През последните дни на месец ноември с падането на температурата съвсем очаквано и товара в електроенергийната система беше повишен, като максимума, който се постигна в системата е 6200 мегавата, а минимума беше 4000 мегавата потребление. Според ЕСО този месец ще стане ясно как противоепидемичните мерки се отразяват на потреблението на ток. Това, което отчитаме като опит от оставането на хората през месец март, през пролетта в къщи, мога да кажа, че тогава се наблюдаваше повишение на товара с около 3%. Разбира се, очакваме и сега също да има някакво повишение на товара, но не мисля, че то ще бъде рисково за електропреносната мрежа на страната. В края на седмицата ще бъде пуснат в експлоатация новия далекопровод, свързващ Маришките централи с Бургас, който гарантира непрекъсваемостта на електроподаването в цялото Черноморие. И още една тема, свързана с тока. От 2025 година всички домакинства ще се снабдяват от свободния електроенергиен пазар, с което либерализацията в сектора ще приключи. Това съобщи председателят на Енергийната парламентарна комисия Валентин Николов по време на форум, посветен на зелената сделка, организиран от ГЕРБ.
А днес Комисията за енергийно и водно регулиране определи новата цена на природния газ за декември. Тя е с 50 стотинки по-евтена от тази за предходния месец. От КЕВР уверява, че това няма да се отрази върху цените на топлинната и електрическа енергия. В Благоевград започна подаването на документи към Бюрото по труда и общината във връзка с помощите, които се очаква да получат хората от пострадали от частичното затваряне. Много от работодателите вече са се заели да събират необходимите документи, с което да помогнат на служителите си. Ирина Танасова е собственик на спортна зала в Пловдив. Правят тренировките вече изцяло онлайн, за да продължават да работят. Мерките ни засягат изцяло, понеже ние работим предимно с хора, които са над 18 години. Изпадаме в графата групови занимания към фитнеси и затова изцяло се налага да затваряме физическата ни зала. В трудната ситуация се надяват на помощ от държавата. Дали ще се получат нещата или не, вече ще видим по-нататък. А за разлика от спортните зали, най-посещаваният Пловдивски басейн Младост остава отворен. Разликата е тази по министерската заповед, че лица под 18 годишна възраст нямат право да го посещават. Тук обаче няма да разчитат на държавно подпомагане. Не си заслужава. Някъде по 180-200 лева, някакви такива суми дребни. Не мисля, че това е някаква помощ. Ресторантьорите в Благоевград пък са категорични, че ще се възползват от предоставената помощ. Сред тях и Васил Димитров, който има 35 служители. Всички мои служители ще се възползват. Дори в момента ги очаквам да дойдат с декларации или нужните документи, които трябва да се попълнат. А Станислава и Даян работят в заведение за хранене. Те ще кандидатстват за помощта, която се отпуска за деца до 14 годишна възраст. Утре или най-късно други ден да си подадем документите. До 15 дни ще излезе решение дали сме одобрени. Сега си кандидатстваме за тези пари, след това ще кандидатстваме, ако не ни одобрят тази мярка за тези 24 лева, но малко са сложни нещата. Даян и Станислава се надяват да бъдат одобрени и до Коледа да получат финансова помощ. Президентът Румен Радев даде началото на 18-то издание на Българската Коледа, посветено на децата с хронични заболявания. Миналогодишната кампания събра 2 460 000 лева, с които бяха подпомогнати 500 деца и 15 лечебни заведения от цялата страна. Стартът на поредното издание държавния глава даде в педиатрията в София. Българската Коледа от години е доказателство за дарителските традиции, че българите носят в себе си силата на солидарността, казва държавният глава. Според него точно заради това тази инициатива вече се е превърнала в институция. Тази година отново ще бъдем заедно, макар и разделени физически. Защото тъкмо тази година осъзнахме колко е важно да сме силни в солидарността и отговорността си. Да уважаваме още повече благородният труд на нашите лекари. Да помагаме на най-уязвимите. Да не губим вяра и надежда за бъдещето. Именно това са ценностите, около които Българската Коледа вече 17 години обединява обществото. Президентът отправи искрената си благодарност към всички, които участват в това благородно дело. Надява се и тази година Българската Коледа да даде надежда на повече деца, да върне повече детски усмивки и да има повече спокойни семейства. Затова нека не забравяме нашите деца, които имат нужда от подкрепа точно сега. Знам, че в тези трудни времена всеки чувства повече от всякога необходимостта от грижа за своето собствено здраве и за здравето на своите близки. Но аз съм убеден, че заедно можем да подадем ръка на нашите деца. 17-то издание на благотворителната инициатива успя да подпомогне 500 деца. 408 от тях са получили средства за рехабилитация. 76 деца са подпомогнати с скъпоструваща медикаментозна терапия, а на 16 деца с неврологични заболявания са дарени средства за медицински изделия и помощни средства. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с SMS на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900 1117. Българската Коледа. В
Всяка болница в Пловдив и региона ще пази свободни легла само за пациенти, които се хоспитализират от спешна помощ. Това реши областния медицински щаб. Целта на новата организация и линейките са тежко болни пациенти с коронавирус да не обикалят здравните заведения, за да търсят свободни места. Решението беше взето след два поредни случая, в които успешни екипи с часове търсят къде да настанят болни, при наличието на 1100 COVID легла в областта. Свободните легла в болниците, които ще се пазят за хоспитализирани от спешна помощ, ще бъдат както за пациенти с доказан COVID-19, така и за съмнителните случаи с изявена клинична картина. Във всяко здравно заведение броя на леглата е различен. Той е пропорционален процент, съобразно разкрития брой легла. Съвсем малко са леглата, които отделяме, защото за щастие нямаме покачване и в хоспитализациите на болни от спешна помощ. Реално ние отделяме малко над 80 легла. Ние хоспитализираме на областно ниво между 30 и 40 пациенти на денонощие. Капацитета на тези резервирани легла е два пъти повече над тая бройка. Ние изпълняваме между 250 и 300 повиквания на ден. От COVID са между 60 и 70. Отделно от тези спешни случаи, много от пациентите, които постъпват в болниците с други проблеми, също се оказват с коронавирус. С сърдечни проблеми, сърдови проблеми и други такива, правим задължителните тестове преди да влезат в болницата, ако са хоспитализирани. За съжаление, много от тях излизат положителни. Но много от тях са за спешна интервенция, така че сме отделили стаи в основната ни база, за да ги гледаме след като им се направи интервенцията и все пак да са изолирани. Така легловата база на някои от болниците се оказва натоварена до максимума. И с новата система за разпределяне на местата се цели този дисбаланс да се преодолее. Обезлесяването на Амазония е достигнало най-високата си степен от 12 години насам. Това сочи доклад на Бразилската държавна агенция. Последиците са важни, защото районът е от ключово значение за поглъщането на въглерод, което пък забавя глобалното затопляне. Амазония е дом на близо 3 милиона вида растения и животни. Местното население наброява 1 милион души. Тази година загубите в най-голямата в света дъждовна гора са скочили с 9,5% в сравнение с миналата година. Обезлесената площ се изчислява на 11 088 квадратни километра. Защитата на амазонските гори е особено важна за спирането на катастрофалните климатични промени, защото районът абсорбира огромни количества въглероден диоксид. Правителството на Бразилия има конкретна цел. Нашата цел в Парижкото споразумение беше до 2025 година да имаме 37% намаление на емисиите на въглерод в сравнение с 2005. Мисля, че ще стигнем до тази цел. Последното годишно обезлесяване представлява съществено увеличение от изсечената площ през 2018 година, преди президентът Жаир Болсонаро да поеме властта. Защитниците на околната среда обвиняват за загубите бразилското правителство. Болсонаро ряза финансирането на федерални агенции, които имат правомощия да арестуват и глобяват фермери, които нарушават закона. Освен това, президентът призова към въвеждането на по-пазарно насочени ферми и мини в амазонския регион, като мярка срещу бедността там. Критиците обаче твърдят, че тя окуражава незаконното изсичане на горите. Правителството е наясно с проблема. Съществуват и нелегални мини. Има незаконен износ на манганова руда. Това не е нещо, което се продава навсякъде като златото. Размерите на незаконната дейност са големи и са нужни ефективни действия. В отговор властите изпратиха военни, които трябва да останат до април до година. Вицепрезидентът Морао заяви, че правителството планира по-нататъчни мерки за борба с обезлесяването след края на военната операция, но не уточни какви. Кратко прекъсване за реклами. Останете с нас.
Време е да погледнем и към социалните мрежи. Деня започва. Банята е нашата фейсбук страница. Днес ви очакваме да задавате вашите въпроси именно там. Да, за да ги коментираме ние пък тук в студиото на Денят започва. Да, някои от тях ще прозвучат и към нашите гости. Разбира се, темите ги видяхте, ще ги повторим и след малко. Да започнем с сюжет, разбира се, свързани с до някъде COVID-19, но от положителна гледна точка. Да, една снимка от Велико Търново и конкретно от болница Стефан Черкезов в Старата столица. Снимки и надписа, който виждате, благодарим ви, мили деца. Виждате медици от болницата в Велико Търново, които в ръцете си държат рисунки от деца. Заедно ще успеем, благодарим ви, пишат децата. Така че наистина един много мил жест, който дава сили и усмивки в това време и ежедневната борба, която водят медиците, които са най-вече на първа линия. И намерят време да кажат едно благодаря и за жеста, който има към тях. Не за първи път коментираме нещо подобно. Вчера пък видяхме един сюжет от ВМА. Между другото вчера Военно-медицинска академия ще празник. Така че отново да им го честим на всички медици там. Иво беше впечатлен от това как санитар все пак намери време, за да направи снежен човек. Да. Беше доста интересно, да. Добре. Хубаво е, че така се намира начин на фона на сивотата, на напрежението и негативните новини, които традиционно съобщаваме. Някои пък винаги успяват да ни усмихнат и да ни накарат да открием по-хубавата страна на нещата. Все пак и да в момента децата са и свободни. Детските градини знаем, че не работят. В момента се опитват и родители, и учители да ги занимават с различни неща. Това е една добра инициатива. Може да последват и други детски градини. Защо не? Добре. Нека да погледнем към другите сюжети, които наистина, за съжаление, изобилстват, продължават да изобилстват. Ели Ели, забелязан в Пловдив. Да, това е един отново добър пример съм избрала да ви покажа тази сутрин от Пловдив. Както казах, Риси, има снимки, на които може да видите двама мъже. Те са от линейка, медицински лица, които слизат, влизат в магазин в града. Но при излизането си се спират пред мъжът, който стои там, предлагат му закуска. Той, къде от гордост или не, както обяснява автора на публикацията, отказва. Те се връщат. Всичко това е описано, разбира се, в снимката, под снимковия материал. Връщат се, му предлага чай, той го приема в крайна сметка, но ето тези медицински лица в забързаното си ежедневие и работата, която имат, се спират и обръщат внимание на човек в нужда и както искам да ви прочета съвсем малка част от това, което е написала жената, на пръв поглед нещо незначително, нещо лесно, нищо кой знае какво, но колко от нас биха го направили и го правят, колко от нас удобно ги подминават и се правят, че не забелязват, защото това се превърна в нещо трудно и необичайно, което като го видиш ти бърка в душата. И целият този сюжет може да видите. Аз бих отговорил на тази жена. Защото има много хора, които се преструват на такива, каквито не са всъщност. Мамят, даваш им пари, облагодетелстват се и накрая хората не могат да разберат кои наистина имат нужда от помощ и кои нямат. Именно за това са недоверчиви хората. И другото, което е много интересна тема е според мен зимните месеци. Къде се настаняват тези хора? Има ли такива домове, където могат да отседнат в този период от време? Да, вчера показахме и в Русе. Днес ще покажем такъв. Вчера разказахме за в София. Преди беше само зимата работеше в захарна фабрика. Този период за бездомни беше гласувано преди известно време. През цялата година да се приемат. Въпросът е, че в пандемия има вече повече изисквания за това кой как може да бъде настаняван, т.е. трябва да се направи PCR тест или да се установи, че наистина хората не са болни. Не, защото най-елементарното в един филм Пътят към щастието с Уил Смит, там даваха как много хора се редяха пред един от домовете, където могат да бъдат настанени. Аз тук в интерес на истината не знам къде са тези домове. А има много хора, които виждам по... Всъщност не е много, де, но... Примерно на докторската градина, редовно и миналата година, и миналата зима, имаше човек или няколко души, всъщност не съм разбрал точно, които
през нощта спяха там. Да, едва ли обаче не, защото не знаят за въпросния дом, за който и ние говорим. Понякога просто предпочитат да си останат на място. Там на улицата въжат други правила. Не веднъж и аз съм разказвала такива истории в новините по света и у нас. Особено зимата са ми разказвали бездомници, че ако напуснат мястото, за което ти, например, казваш в докторската градина, някой друг бездомник там ще се настани. И той просто няма да може да се върне, защото в тези приюти може да се остава известно време. Тоест, не могат там да се настанят за цялата зима. И когато се върна след ден-два, вече няма просто къде да бъдат. Но наистина това е една много голяма тема. Аз за това и казах, че за съжаление тези сюжети не са никак малко. Добрият пример обаче е, че все пак този случай, който показахме в Пловдив, не беше подминат този човек. Да, един пример за съчувствие, за толерантност, неща, които малко или много вече като че ли сме позабравили. Но да, има и резон в това, което той каза, че някои хора злоупотребяват, използват средствата за други неща. Така че за това може би не трябва да се дават пари, както случая, топъл чай, храна закуска, за да може веднага да се види, че на човека се помага. И той няма да ги използва за нещо друго. Извън темата и коронавирус и всичко това, което коментираме в последните минути, продължаваме обаче да срещаме в социалните мрежи нещо, което, за съжаление, си е вечна тема също. Във Варна Траян Стоянов буклуци са изхвърлени на детска площадка, както виждате. Дали са изхвърлени или вятъра част от тях е донесъл, е друга тема. Да, абсолютно. Доста интересна, ако е арт-инсталация наистина, но при всички положения не прилича на детска площадка, на която може да си пусне спокойно детето да играе. И отварям отново темата за това дали пък хората трябва малко повече да се грижат за едни такива пространства, които използват техните деца или те самите, или пък трябва винаги да се разчита на общината. Може би отговор е някъде и истината е някъде в средата. Осоговската планина. Искаме сега да ви покажем в групата Видяно в България. Снимките са от вчера, когато си беше една все още красива зима. Сега на места вече се е проступил снега, да, и се е превърнал. И от новинарската гледна точка пътищата са проходими през зимни условия, но шофьорите да не подценяват ситуацията, не вали сняг сега, но пък автомобилите трябва да са подготвени, за да не се повтаря тази ситуация, която видяхме преди в началото на снеговалежа в Русенско, където шофьори на тежкотоварни камиони се оказаха, че са с износени гуми и са подценили ситуацията. А да не забравяме, че и видимостта ще остане намалена в Северна България почти през целия ден, заради мъгли или ниска сложеща облачност, така че и това ще бъде предпоставка за по-внимателно шофиране. Тоест трябва да бъдем наистина внимателни, особено в тези ситуации, в които все някой ще се намери, който да не е подготвен. Вчера Иво провокира, надявам се, доста шофьори да си проверят нивото на антифриза, нещо, което е важно наистина за зимните условия. А ти сложи ли си течно за читачките зимна? Всъщност не нивото на антифриза. А какво? До колко градуса издържа. А, до колко градуса издържа. Добре, хубаво. Почти съм те разбрала. Така, продължаваме с нещо, което е и красиво. Да видим снимките. А това е моята почета. Това... Така ли, млади? Да. Тук моята част е, нали, пак свързана с моята фиксация към облаците и това са... така, нямат необходимост особено много обяснения тези снимки, но това са различни видове облаци. Чакай, в случая... Да, в случая това е... Това, знаеш, това е твоята част. Да, да. История ми се познат от някъде. Значи, в случая това са... облаци, които се сформират често преди буря, наричат се whale's mouth, т.е. устата на кита. Доста трудно се намират преводи на български език, обаче на тези имена имайте предвид, така че не съм 100% сигурен в превода. Но доста красиви цветове. Може даже да премина към следващия. Той също най-вероятно е облак. Така да, друг вид облак. Не по-малко красив. България има един летен облак. Той също е много красив на морето. Така ли? На плажа, да. Спираш ли дъха, както отбелязват някои? Така, shelf cloud. Да, тук това да. Това не е мое. Ако искате да видите... Но пак е красиво. Щом става дума за урагани ветрове, винаги са мало. Няма значение. Пак можем да ги видим, защото наистина си заслужават. На уточнението, защото понякога и наши зрители ни питат дали пък нямат и
някаква поправка, колаж и така на тези снимки. Това, което виждаме, това и ви показваме. Тук нашите колеги се опитват дори да видят и допълнителна информация. Красиви са, както казахме, най-малкото. Да, тези са всички са автентични, то точно това му е интересно. Виждате, че и колегите са изненадани от това, което виждаме. Още в ефир се изненадат. Ти какво ще ни покажеш, Иво? Подготвил ли си нещо интересно, което да коментираме? Ами аз имах друга. Други ангажименти. Нали за новата приятелка на Григорна? Има още облаци, хора. Пускайте и другите облаци. Ами не излиза друго. Мента сме стигали и чакаш. Представили са се облаците вече, Влади, очевидно. Не, все пак всички сме станали доста рано. Да, още не сме си изпили първото кафе, някои от тях. Добре, нека да видим и нещо, което наистина пък доста коментирахме. Няма ли да имаме време да погледнем колеги към Григор Димитров, който пък вече официално си обяви новата приятелка, защото това беше също толкова коментирано. Очевидно не сме. Ти горе-долу така го обявяваш. Все едно обявяваш, че Джо Байден е спечелил изборите в САЩ. Ами то е любопитно, Иво. Всички така, се интересуват от Григор Димитров. Разбира се. Милиардерска дъщеря се оказа. Ето ги двамата. В тази насок. Хайде, разкажи ни. Това е милиардерка, нали така? Да. Ами, много е красива. В крайна сметка, кой не си пада по рускини, сега, извинявайте. И нашите зрители ще се съгласат. Плюс това, Григор Димитров има афинитет към рускини. Да, да. Спомняте си, Мария Шарапова беше негова приятелка. Слабо съм. Казахте да се подготвим, така че нашите зрители пишат ли? Телефона на... Сигурно вече доста коментари е събрала и тази снимка. Оказва се... Как се казваше момичето? Забравихме името. Улита. Просто те тествах да видя дали ще разбереш. А тестваше ме. Не ме тествай. Улита Османова. Така, оказва се, че вече има един успешен брак зад гърба си. Около една година е трябвало той. Явно не е бил успешен. Да, така че пък се надяваме, че с нашето момче ще се задържи малко повече. Но, предполагам, че доста от зрителите, които ни гледат, са в брак или са били в брак и според тях точно този край е успешен. Някои от тях ще се съгласат с теб. Аз просто казах, че има един брак зад гърба си, нищо който повече. Който успешен? Каза успешен. Не успешен. Бил е успешен до известно време и след това... Първите 6 месеца, абсолютно, примерно. В крайна сметка любовта не се мери във време. Благодаря ти, Влади. Да. Някой трябваше да го каже на Иво, който очевидно ние много отново не е романтично настроен. Може да влезем в профила на Улита? Утре. В Инстаграм. Утре не сме подготвени сега. Защо, имаше нещо интересно и там ли? Не, видят зрителите без маска. Много е красива, можем да кажем. Така се мисля, че е хубава, да. Да. Добре, толкова от социалните мрежи. Денят започва в сряда. Здравната система и битката срещу COVID и още в очакване на ваксината срещу коронавируса. Напрежение при превозвачите заради забавената обработка на камиони и товари. Защо на граничния пункт се образуват километрични колони и какво предлагат от сектора? Наживо от капитан Андреево. Бъдещите шофьори не могат да получат свидетелство за управление заради спрени курсове за първа помощ на БЧК. Какво е решението? Улста София и Скопие. Възможен ли е диалогът? Гост – депутатът от ВМРО Искрен Веселинов. Европейската шампионка по художествена гимнастика Стиляна Николова, която посвети своята титла на българските лекари. Какви са плановете за развитие на транспортната инфраструктура на София? Заместник кметът по строителство Ангел Джоргов. Здравейте отново, уважаеми зрители. Това са част от темите, които сме приготвили в днешното предаване. Преди всичко обаче, сега ще започнем с една тема, която коментирахме преди малко и в социалните мрежи. По време на пандемията, зимния сезон ще е сериозно предизвикателство за хората без подслон в Русе. Настаняването им тази година в Центъра за бездомни става само след направен PCR-тест за тяхна сметка. Те обаче не могат да си го платят и са обречени да останат на улицата. Над 150 са бездомниците в Русе според последното преброяване на доброволците от БЧК. Точната им бройка обаче никой не може да каже. Преди пандемията много от тях получаваха топла стая и храна в приюта Добрият Самарянин. Тази година обаче настаняването става само при представяне на отрицателен PCR-тест. Бездомниците обаче няма как да го платят, а омагьосаният кръг се затваря от факта, че нямат и лични лекари, които биха могли да им издадат направление за изследването. А затова и за първи път
тази година в Центъра за настаняване на бездомни има 12 свободни места. Не сме както в другите години да приемаме хора без настанителни документи за настаняване. Благодарение на Каритас сме заплащали тестове на част от потребителите, които са 16 човека. Александър Мишев живее в центъра от няколко месеца и е сред късметлиите настанени с безплатен тест. Нямам пари, социално слаб съм. Лежах в затвора. Излязох си и няма къде да живея. Социалните ме видяха и те ме настаниха тук. ПСР текст направиха и всичко върви нормално. За да се опази здравето на хората, се препоръчва да излизат само в определени часове и в декларации да посочват мястото, където отиват. В центъра се спазват всички противоепидемични мерки, а ежедневно медицинско лице измерва температурата на настанените. Тези, които проявяват някаква грипоподобна симптоматика, имаме една отделена обща стая. От областния оперативен щаб обмислят къде биха могли да изолират бездомните с коронавирус, които не подлежат на болнично лечение. Обсъждат се различните варианти. Имаме нагласа в следващите дни да излезем с вариант по какъв начин ще се реагира при създалата ситуация. От Центъра за настаняване на бездомни казаха, че нямат условия за обособяване на два коридора за заразени с COVID и за здрави хора. Продължаваме сега с темата COVID-19 и всичко, което трябва да знаем за вируса, който върлува в момента в нашата страна, ситуацията с разпространението. За това ще говорим с вирусолога професор Радостина Александрова. Здравейте! Здравейте! Ръст на заболелите, на положителните проби, в същия момент ръст и на смъртните случаи. Защо? По-различен вирус ли в момента наблюдаваме? По-смъртоносен ли? Не, няма данни, че той е по-смъртоносен. Просто в момента виждаме последиците от хората, които са били заразени преди 2-3 седмици, а те и тогава бяха голям брой заразени. Просто смъртността сега излиза като резултат. Така че да, има едно активно разпространение, което ние в момента се опитваме да ограничим. Питам ви, защото станахме свидетели на дете, което почина, родилка също така. Да, за съжаление има такива случаи, т.е. никой не е застрахован. Да, много спортисти, коментирахме преди малко дори в спорта. Да. Като казвате обаче за заразяването и говорим за това, как стоят нещата с повторното заразяване? Има ли наистина такова или това са случаи на заболели, които просто не са се изликували до край? Да, това е един много интересен въпрос и напоследък излязоха поне 2-3 доста интересни статии в списания като Nature Science. Това са едни от най-авторитетните списания в науката. Едното от тях, то е доста интересно, съвсем набързо. То показва какво се е случило в Китай, в Ухан, след голямото затваряне продължило, знаете, от 23 януари до 8 април. Те правят от 14 май до 1 юни PCR тестване за вирус на РНК на почти 10 милиона души над 6 години и се оказва, че никъде не откриват позитивна реакция, освен в 300 души, които са асимптомни и 107 души, при които това е втора позитивна реакция. Разбира се, те биват карантинирани заедно с повече от 1100 човека, които са били техни контакти, докато не дадат отрицателен тест, но никъде не е имало клинични прояви. В същото време се появиха и други публикации, които обаче категорично показват наистина, че е възможно, както и в този случай, да се стигна до такава втора положителна реакция. В този случай даже се анализират 14 проучвания, които са се случили до месец юни. Те са анализирани, сега излизат резултатите и те обхващат повече от 2500 човека, които са били болни от COVID. Оказва се, че в 14,8% от случаите се е стигнало до втора позитивна реакция, като това се е случило средно 35 дена след началото на заболяването и средно 10 дена след вторият отрицателен тест, в резултат на който те са били освободени от карантина. Сега, тази статия не дава отговор на въпроса на какво се дължи тази втора позитивна реакция. Дали е втора инфекция или е просто недостатъчно освободен вирус. Но има доста анализи в това отношение, като се започна от това, че според, да речем, Холандския институт за здраве, те изказаха така една хипотеза, че възможно вторите положителни реакции да са в резултат на това, че останала вирусна РНК, която не се реплицира.
но това очевидно беше опровергано, защото има случаи с клинична картина. Казано в резюме, да, има описани случаи на втора инфекция. Доказано е чрез геномен анализ на вируса, че вторият вирус, който е предизвикал инфекцията, е различен от първият вирус. Любопитното е това, че склонност към... За различна мутация, различна щам... Това е много важно, защото за да се докаже, това е изискване в публикация, в списанията, за да докажат, че наистина това е втора инфекция. И те доказват, че това е различна генетична последователност, все пак два вируса изолирани от двама души, колкото и да си приличат, те имат различия, така че първо той е различен и тези различия няма как да са се случили в рамките на един човек за това кратко време. Така че да, такива случаи има. Тоест, дори вече да си преминал веднъж през вируса, не изграждаш имунитет по принцип. Възможно Не е ясно защо това се случва в интерес на истината. Сега тук има два много важни въпроса. Първо, на какво се дължи? Защото сами разбирате, че възможно е да става дума за хора, при които има някакъв проблем с имунният отговор. Макар, че до сега случаите, които са публикували, няма такъв. Някои автори пък смятат, че тази втора инфекция не е чак толкова лоша идея, защото тя ще помага да се изгради един по-траен имунитет. Тя е една втора провокация. За съжаление, обаче, има случаи, в които във втория случай клиничната картина е по-силно проявена. Така че, дали става дума за реинфекция наистина, за втора инфекция, или става дума за това, че е възможно вирусът веднъж инфектирал хората да остане по-дълго време в тях. Това е нещо, което е познато във вирусологията. Има такива инфекции, персистиращи, хронични, латентни. Още повече, че има коронавируси, за които знаем, че могат да предизвикват такива. Тоест, можем ли категорично да кажем, ако повторно се заразиш, по-тежко ли изкарваш вирус? Не, категорично няма такива данни. Има много случаи, в които тя е много по-леко протичаща. Дори второто установяване става по повод на някакво задължително тестиране на летище, например. Но да, регистрираните и случаи, при които протича и по-тежко в сравнение с първото. Има ли такива случаи в България? Следи ли се от статистика? Честно казано, не зная за България. Казах ви, че тук изискването е да се прави и геномен анализ и така нататък. И е напълно възможно случаите на такива повторно положителни реакции да е по-голям, отколкото ние знаем. Не за друго, а защото както казахме, трябва да имат повод тези хора да бъдат тестирани. Ако те нямат клинични симптоми, те няма и да имат такъв повод. Така че, да, има случаи на повторно позитивни реакции. В някои случаи е доказано, че става дума за реинфекция. Не знаем какви са конкретно причините, но, например, при едно от проучванията, това голямото, за което казах, което анализира 14 проучвания, е установено, че младите хора, които са имали по-продължително първо боледуване, са по-склонни да дадат такава позитивна реакция в сравнение с по-тежко боледуващи хора, да речем, които са имали диабет, по-тежко протичащ COVID, при тях шанса да се стигне до втора положителна реакция е по-малък. Ако в първия случай си го преминал безсимптомно, с такъв вирус си бил заразен, а втория случай е възможно вече с изразени симптоми. Така ли да разбирам също, като вероятност? Значи, както ви казах, всичко е възможно. В теорията на вероятностите. Такъв, има случаи, в които втората инфекция наистина е показала по-тежка клинична картина. Не казвам, че е била драматична, но наистина има и такива случаи, което не е задължително да се случи. Има статии, в които е 50-50, нали? При двама души е по-леко, при други двама е било по-тежко. Единични случаи са описани сериозно в литературата, обаче това е факт. Доколко и защо всъщност се случва така, че има хора, които дори в рамките на месец продължават да дават положителни проби PCR. Минал е вече карантинния период, вече нямат никакви симптоми, но продължават да са положителни. Това беше един проблем, който още през март месец, още в началото на епидемията в нашата страна беше коментиран. И тогава ставаше дума за това, че понякога освобождаването от вируса протича, така отнема повече време. И както вече казах, все пак, когато се доказва РНК с PCR, в крайна сметка той доказва наличие на вирусна РНК, това не е винаги, нали, би могло да бъде пък доказателство, че става дума и за вирус. Да речем, при това проучване, за което казах в Китай, когато са изследвали тези почти 10 милиона души, те не просто са се ограничили с това да видят дали има положителна PCR реакция, но и тези 300 асимптомни, които са дали такава реакция, и тези 107 човека, които са дали повторна такава реакция при това проучване, там вирус е направен опит този вирус да бъде култивиран в клетки и се оказало, че той не може да се реплицира. Т.е. не може да се размножава, т.е. той не е инфекциозен.
Така че тук нещата просто изискват наистина по-сериозни така, проучвания в тази. Докато говорим още за вируса, всъщност в момента кой, какъв вирус най-много се среща и в Европа, и в нашата страна? Среща ли се онзи първия, който тръгна от прилеп и се прехвърли на човека? Не, този първият, който тръгна от прилеп, сега той може и да се среща, но тенденцията е той да изчезва и да намалява. Най-вероятно той просто е по-слабо приспособен да се разпространява сред хората. Но тази тенденция се наблюдава още от някъде от летните месеци поне. А в Европа един и същи ли циркулира в момента? Ами те са три, които циркулираха най-силно в Европа. Един основен и негови два подтипа. И поне за момента нали, няма такава сериозна публикация, която да показва такава съществена промяна. И като говорим за всичко това, колко е важно, що се отнася до ваксините и ваксината, която очакваме в нашата страна и кога, според вас? Сега, значи, нашето решение за колективен имунитет безспорно е ваксината, с ясната оговорка, че трябва да бързаме разумно, с разумна скорост, просто защото сами разбираме всички, че няма как в рамките на само няколко месеца да знаем всичко за ваксината в дългосрочен план. Аз съм убедена, че специалистите, които осъществяват тези проучвания, регулаторните органи, които ще дадат разрешение, ще бъдат отговорни и компетентни, за да вземат най-доброто решение. В интерес на истината, клиничните проучвания и при ваксината на Pfizer, BioNTech и при Moderna, във всички случаи при останалите, реално продължават до края на 2022 година. Това са едни от основните притеснения и на хората, че сега дори да бъде пусната, всъщност всички ще участват в един експеримент. Може ли да се каже по този начин? Ами вижте, няма как да знаем за такъв кратък срок. Третата фаза и при двете ваксини, за които стана дума, тя започна в края на месец юли. Просто на всички ни е ясно, че няма как в рамките на няколко месеца да знаем в дългосрочен план. Така че това е факт, нали? Доколко обаче тогава можем да бъдем категорични и да се откажем от теорията за изграждането на колективния, на груповия имунитет, когато вируса просто премине през повече хора и доколко това ще се случи само единствено с ваксина? Значи, вижте, в миналото, в хилядолетия наред, хората са изграждали колективен имунитет, основно при челен сблъсък със съответният патоген, защото не е имало други възможности. Но в наше време, от доста време насам при това, това става с помощта на ваксини, особено в случаите, в които става дума за животозастрашаващи заболявания. Виждаме, че това е един вирус, който може да предизвика смърт и то понякога в доста неочаквани случаи. Така че идеята да вървим смело напред срещу един вирус, който не ни е напълно познат, който не е добре адаптиран към нас, както и ние към него, чието действие ние да не познаваме и в краткосрочен, и в дългосрочен план, така че идеята да вървим смело напред, на мен лично не ми е звучи добре. Но ще трябва ли и на какъв период от време да се превакцинираме? И защото... Това е свързано с първия въпрос, с който започнахме. В какъв период от време имунният отговор, който е изграден, било то при естествена инфекция, било то при ваксина, в какъв период този имунен отговор ще ни пази? Ние все още не знаем какво е нивото на този имунен отговор. И ако сега зрителите се питат как пък определиха, нали, че съответно тези ваксини изграждат имунитет и така нататък, значи то се сравнява с антителата, които се откриват, знаете, в плазмата на преболедували. Така че в момента при ваксинираните, нали, се търси точно такова ниво, нали, поне такова ниво, нали, да има. Още по-добре, ако е по-високо, разбира се. Но това е нещо като едно мерило. Така че ние не знаем колко време ще ни защитава ваксината. Не знаем дали ще пази от инфекция въобще или ще пази от по-тежко протичане на заболяването. Като цяло коронавирусите някак дават защитата от тях трае някъде до година. Нали? И след шестия месец, след първата година, вече има случаи на нормално на реинфекции. Говорим за човешките коронавируси, предизвикващи настинки. И това е доказано както при ретроспективни проучвания, така се оказа, че дори са правени експерименти преди години с хора, доброволци, които са били инфектирани с такива вируси, предизвикващи настинка, и една година по-късно отново са били инфектирани, за да се види дали те ще се заразят или не, и се оказва, че наистина, нали, имунитетът не е безкраен. Има вируси, да речем, като вирус морбили, който предизвиква доживотен имунитет. Но в случая при коронавирусите това просто не е така.
Това означава ли, че самата ваксина ще трябва да се преправя за всеки сезон, за всеки щам? Нещо подобно, което наблюдаваме и за грипната ваксина, например. Сега, тук това са две различни неща. Значи, първото е, това е колко дълго ще ни пази имунитета и дали ще се налага ревакцинация. Това е едното. А промяната вече на самата ваксина, както е при грипа, тя е свързана вече с някакви мутации във вируса, които да налагат да се стига до промяна и в самата ваксина. Сега, за момента вируса е стабилен и такава промяна не се е. В момента няма причина да се притесняваме от това. Нещо повече, дори е направено на теория, модел е направен, симулирали са, търсени са онези мутации във вируса, които биха представлявали за нашия имунитет проблем. И да, доказано е, че такива 200 мутации теоретично биха могли да така предизвикат един проблем за имунния отговор. Това е на теория. На практика някои от тях наистина се откриват, но много рядко. Добре, това е важно уточнение, защото наистина и спекулациите около ваксината и за това, че сравнително бързо се появи тя. Да, това само една дума, защото хората наистина се притесняват и то хора, много, които са запознати. Да. Това не бива да ни очудва, защото тези двете ваксини, този тип ваксини, наистина се създават много по-бързо от останалите. Да, за първи път се стига до това, те да са толкова близо да бъдат приложени. Става дума за така наречените РНК ваксини. Но самата технология там позволява това да се случи по-бързо. Това е едната причина. Втората причина, че фирмите, които ги създават, те вече имат опит в създаване на подобни ваксини, в опити за създаване срещу други. Ако щете мерс, ако щете ебола и така нататък. Така че това е втората причина. И третото нещо тук също, за да внесем успокоение. Хората сега се питат, добре, да, ако естественият имунитет не е достатъчно добър, как пък ние с ваксина ще го постигнем? Ами точно това е предимството на ваксината, че ние бихме могли да направим неща, които в естествени условия може да не се случат. Например, виждате, че и двете ваксини се прилагат в две дози. Даже и тази на AstraZeneca и на Oxford също. Така че прилагането на двете дози, това е целта. И второто нещо, по принцип при ваксините, не говоря за тези, но може да се използват и така наречените адюванти. Това са вещества, които стимулират допълнително имунната система и имунният отговор. И една от ваксините, например, тя е на Novavax, но тя, например, тя е друг тип ваксина. Тя е субединична, но тя, например, съдържа адювант, който е разработила самата компания. И тя, например, е насочена да помогне дори на хора, които са HIV позитивни. Но другият въпрос, който веднага възниква, е защо всички усилия бяха насочени към създаването на ваксина, а не към създаването на хапче, на лекарство? Това с лекарството е доста така. Вие дори виждате, че няма и на хоризонта, нали, кандидати, които да се изследват в така напреднали фази и така нататък. Това наистина изисква много време. Не случайно видяхте, че веднага се насочиха лекарите, учените към лекарства, които вече се използват за вируси. Тук то не беше на случайен принцип. Търсиха се такива лекарства, които атакуват молекули, мишени в вирусите, които ги има и в този вирус конкретно. Но съвсем наскоро пък видяхте Регенерона. Беше буквално ден след като СЗО така каза, че не дава така, значи условно не препоръчва употребата на ремдезивир, поради това, че, нали, няма сериозни доказателства за това, че намалява смъртността и така нататък. Буквално на следващия ден пък излезе новината. Мисля, че ремдезивир е получил разрешение за временно. Да, не то... ремдезивир, а Регенерон. Постоянно се именят тези информации. Да, точно така, но това са антителата, за които и ние с вас сме говорили. Моноклонални антитела, които да наподобяват терапията с плазма, но имат големият плюс в това, че те се произвеждат по биотехнологичен път, т.е. те са стандартни, тук няма нищо неизвестно. Така че ето, че това е също една стъпка напред. Като говорим обаче за лечението, вече знаем ли как ще се държи вируса, ако човек има и грип, и коронавирус, COVID-19 в един същи момент, кое първо ще се лекува? Сега, кое първо ще се лекува, те по принцип ще трябва да... Така, комбинирано. Да, общо взето да. Значи има данни, че грипа и COVID, и грипа и новия коронавирус могат едновременно да инфектират хора и това беше доказано поне в 12,5% от случаите. В някои ранни проучвания в Китай го доказаха. И това бяха проучвания при хора, които са лекувани с тежък COVID, просто в болници, които са за тежко протичане на COVID лекувани. Така че това нещо беше установено още в началото на годината. Сега, тук коварният момент е в това, че има други проучвания, според които грипният вирус би могъл да помогне за разпространението на коронавируса.
И такива данни има от началото на епидемията в Италия, например. Дали смята се, че там преди затварянето, още преди да се разбере, че има проблем, се смята, че нивото на предаване на коронавирус е било 2-2,5 пъти по-високо, благодарение на грипния вирус. Защо? Защото може би една от хипотезите е, че той усилва изявата на входната врата на коронавируса в дихателните пътища. Поне за сега обаче грипна епидемия при нас няма и грип все още няма или са много изолирани и малко случаите, това, което знаем официално. Ами той в Южното полукълбо мина един много лек така сезон на грипния вирус. Той приключи там грипният сезон сега, преди нашия да започне. И там наистина СЗО каза, че е бил един, така сме били свидетели на един доста леко протичащ сезон. Дано и тук да бъде така. Дано. Благодаря да. Ви много за този разговор в нашето студио. Ние ще продължим темата за COVID-19, но като погледнем към област Кюстендил, тя продължава да бъде началните места по брой заразени с коронавирус през последните седмици. В Кюстендил има само една болница. Други лечебни заведения, които могат да лекуват пациенти с коронавирус в областта, са двете болници в Дупница. Каква е ситуацията в Кюстендилската болница и има ли там свободни легла за пациенти с COVID-19? Ще разберем сега от Надежда Цинцерска. Здравей! Добро утро! Оказва се, че проблемът в областта е сериозен. Много от медицинския персонал е заразен, а лекарите едва смогват да покриват дежурствата си. Но за да разберем повече за ситуацията, сега тук до мен са шефът на болницата, доктор Александър Величков, и един от доброволците решили да се впуснат в битката с коронавируса, кореспондентът на БНТ Ани Дочева. Първо към вас, доктор Величков, каква е ситуацията в болницата към момента? Ситуацията е тежка, както ситуацията в цялата ни държава. Кюстендил е един от най-заразените градове в България и ежедневно през нашия триажен кабинет преминават около 100-120 души, които са с симптоми на COVID-инфекция. Те бъдат преглеждани, оценявани, правене на образни изследвания, когато и каквито е необходимо, изпращане на проби за PCR диагностика. Около 80% от пробите, които изпращаме, са положителни. Болницата е направила организация обаче да може да приемаме всички болни, които се нуждаят от болнично лечение и които в голямата си част са болни с тежка дихателна недостатъчност. Към момента има ли свободни места за пациенти, заразени с коронавирус? Ние не можем да си позволиме никога да останем без свободни места, защото не може да замръкнем без свободни места. Приема е денонощен, следователно във всеки един момент трябва да имаме подсигурено легло за пациенти, които са в тежко състояние. Имаме план и готовност, ако леглата ни се запълнат на 100%, в един час да разкриеме нови легла, така че да не оставим нито един човек, който има нужда от такова лечение, да остане извън болницата. Колко отделения са предвидени за пациенти с коронавирус? В момента имаме две отделения. Едното е с 50 легла, другото е с 40 легла. Освен това имаме и реанимационни стаи, които са предназначени за интубирани пациенти, такива, които са достигнали до невъзможност за спонтанно дишане и подпомагане с респиратор. Налага ли се да препращате пациенти към болниците в Дупница? Не, никога такова нещо не се е налагало и не може да си го позволиме. Ние винаги трябва да имаме готовност във всеки един момент да се справиме. Болницата е една в Кюстендил и имаме план, ако се запълнат изцяло леглата, как в един час да се преструктурираме, така че да не оставим пациенти без хоспитализация. Имате ли нужда от още доброволци в болницата? Винаги има нужда от помощ. Двете отделения денонощно са покрити с лекари, с медицински сестри, с санитари, за да могат да се обслужват пациентите. Освен това и спешното ни отделение, триажния кабинет, също е покрит с лекари, сестри, санитар, за да могат да извършваме дейността. Напрежението е огромно. Една голяма част от тези болни са в тежко състояние, не стават от леглото, нуждаят се освен от медицински и от общи грижи и подпомагане, така че винаги има нужда от хора, които биха могли да ни помагат. Благодаря ви, докторе. Ани, ти си майка на 3 деца. Как реши да влезеш в отделенията за болни с коронавирус?
Добро утро. Ами реших много спонтанно, не съм се замислила, след като ситуацията в Кюстендил е доста тежка и след като знаем, че и медицински персонал не достига, просто нямаше какво друго да направя, освен да се включа да им помогна. Дойдох при доктор Величков, попитах го имат ли ножа, той каза с готовност, че имат. Попита ми дали се страхувам, казах не се страхувам. И така, още в днес ще им бъде трети ден, в който се добяваш ще дойда да помагам. Семейството ти как прие това твое решение? Ами, семейството ме подкрепи безрезервно, за което съм им изключително благодарна. Проявиха разбиране. Децата ми са вече доста големи, разумни и отговорни. Съпруга ми също не се страхуваше, подкрепи ме. Той също е много смел човек. На него лично му се налагало 5 пъти да спасява човешки живот. Така че... Ти от началото на седмицата влезе в отделенията. Каква е вътре обстановката? Ами, обстановката е доста тежка, тъй като има много болни. Повечето от тях са неподвижни, не могат да стават, имат нужда от грижи, както каза доктор Величков. И така. В какво се състои твоята помощ? Ами, мен са ме прикачили основно към санитарката. Извършвам обща работа, почиствам, дезинфекцирам, сменям бельо, помагам на болните, сменям памперси, хигиени нужди извършвам. Слагам кислород там, където е нужно. Дори сами като куриера взимам лекарство от аптеката до отделението, дезинфекция. До кога смяташ да останеш да помагаш? Ами, смятам да помагам, докато не видя, че болните започват да намаляват. Поне наполовина. Когато се прибираш след дежурство при семейството ли си отиваш или... Да, за съжаление, няма къде да отида. В смисъл, прибирам се от дома, но пък дезинфекцията ми е на 100%. Влизам, събличам всички дрехи, всичко е в перамата, взимам душа, не пускам детето да ме прегръща малко, да което отича веднага да ме прегърне. И така... Както разбрахме, нуждата от медицински персонал е голяма. За съжаление, броят на заразените продължава да расте и пациентите, които се нуждаят от болнично лечение също. Това от тук продължаваме да следим. Благодаря ти, Надежда. Поредният пример за това как колега се включва и за това да помага в болница, в която има нужда доброволци. Така че, уважаеми зрители, чувате постоянно такива призиви. Ако имате желание и възможност, разбира се, помогнете на медиците, защото по места имат нужда от това. Кратко прекъсване, останете с нас. Първия сняг, мъгли и поледици в Североизточна България са вече факт. Кризисните центрове на БЧК за помощ в Русенско вече има готовност да отворят врати. Какво представляват, каква е функцията им и каква помощ могат да окажат в зимни условия, ще научим сега от колегите ни от Русе и Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Намираме се в сградата на кметството на русенското село Базан. Това е първото населено място в страната, където по идея на Русенския червен кръст е изграден този кризисен център. Но каква е функцията на този кризисен център и каква е идеята му, ще ни разкаже госпожа Антуанета Ябанозова. Госпожо Ябанозова, кога се появи този център и каква беше тази идея? Добро утро на вашите зрители. Ами, вече над 8 години функционират нашите кризисни центрове за бедстващи пътници. Първия беше създаден в село Базан на територията на община Русе. Идеята каква е? Идеята е, когато има доста сериозна зимна обстановка, има закъсали пътници, шофьори по съответно пътната артерия Варна-Русе, или дори, нали така може да се каже, че дори бедстващи чужденци сме имали, е тези хора да бъдат настанени някъде, докато се нормализира пътната обстановка. През този център са минали за тези години над 15 души, които получават всъщност подслон. Разбира се, имаме подготвени и пакетирани храни и консерви, за да могат те да изкарат поне едно 2 до 3 нощи, като ние сме в готовност в рамките на 2 часа да се организираме.
за да може да бъде заредено или с продукти, или с допълнителни дори легла, ако има нужда. Тук, разбира се, имаме пълното съдействие на кмета на село Бъзън и работим в много тясна координация. Тук в района, къде друга да има подобни центрове, какъв е капацитетът им, какви са възможностите им? На гара Бяла е другия ни кризисен център за бедстващи пътници, който е по линията София-Русе. Като там капацитет е над 10 легла, казвам, има възможности за повече. Следващия е в село Пиргово, в нашата междуобластна складова база. Там капацитета е 15 души, които могат да бъдат настанени съвсем спокойно и обгрижени за няколко денонощия. И следващата артерия Русе-Силистра, това е в град Сливополе. Ние предоставяме едно помещение със съдействието на кмета на общината, като там има възможност при необходимост и по-голям брой лица да бъде използван и информационно-туристическия център в село Брашля. А каква е системата за настаняване? Примерно аз се връщам от Варна към Русе, засядам в някаква двуметрова пряспа и от тук нататък? От тук нататък, знаете, единния телефон спешен 112, съответно екип на органите на реда придвижва хората до тук или ако са близко до населеното място, съответно се звъни на кмета или ако има нужда, ние също съдействаме. След това хората се настаняват тук, като те се настаняват абсолютно безплатно, т.е. няма нужда да се притесняват, ако няма достатъчно средства. И всъщност те остават тук ден-два до момента, в който се нормализира обстановката. Има ли човек с тях, представител на Червения кръст, тук как е организирана ситуацията или някой представител на общината? Тук на място. Много добра организация са създали кметство Бъзън. Винаги може да се разчита на човек, който да бъде тук при хората, като в момента, в който ни бъде сигнализирано на нас и има нужда от нашата подкрепа, ние сме готови веднага да бъдем на място. Примерно обаче, ако хората са повече, надвишат капацитета на този център, къде могат да бъдат настанени? Има, така сме създали организацията, че има възможност да бъдат в рамките на 2 часа доставени легла, постелочен инвентар, храна допълнително и могат да бъдат използвани и други помещения. Благодаря ви. Да се надяваме обаче, че тази зима този център няма да бъде използван. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. Ние всъщност сега плавно по този начин ще преминем към следващата ни тема, отново свързана с БЧК. Оказва се, че Българският червен кръст преустановява курсовете по първа долекарска помощ и това ще е до 21 декември, когато е крайният срок за обявяването, знаете, на частичния локдаун. Защо и кой сега ще бъде засегнат от това решение? За това ще говорим в следващите минути с доктор Надежда Тодоровска, заместник генерален директор на БЧК. Здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро. Кои курсове са отменени? Отменени са на практика с заповедта на министъра на здравеопазването всички курсове в България, така че Български червен кръст като отговорна институция спряхме да провеждаме курсовете за кандидат-водачите на моторни превозни средства, които се правят лично в нашите обучителни кабинети в цялата страна, така че това в някаква степен може да създаде дискомфорт на хората, които искат веднага и сега да получат шофьорските си книжки. Но нека да не забравяме, че наистина над всичко е здравето и затова здравният министър направи тази заповед, на която всички ние сме длъжни да се подчиним. Освен това, бих искала да обърна внимание, че курсовете по първа до лекарска помощ на практика са курсове за хора, които наистина се очаква да помогнат в припътен инцидент и в условия, където няма друг който да е около тях. Това са 8 учебни часа, в които половината от тези часове се практикуват върху манекени, т.е. те не могат да минат дистанционно на обучение, защото както не можете да се научите да карате дистанционно кола, трябва да седнете в автомобила, така и дистанционно не можете да направите изкуствено дишане, ако нямате манекен, ако нямате кой да ви покаже къде, как точно да си сложите ръцете, колко да е натиска и по какъв начин да поставите тялото, главата и така нататък. Така че това са
на пръв поглед ни много елементарни неща, но те спасяват човешки живот. И благодарение на този цикъл от учебни така, процедури, Български червен кръст има сертификат и нашите удостоверения, които издаваме, са валидни в цял свят. Да, аз съм съгласна с всичко, което казвате, но тук възниква въпроса, не можеше ли да има изключение за курсовете на БЧК и те да се провеждат при определени условия? По-малко хора, стриктна дезинфекция на манекена, например, за който говорите? Ние го правим и до влизането в сила на тази заповед с по-малко хора, така че да се осигури необходимата дистанция. Напълно навсякъде всичко се дезинфекцира и така нататък. Но има и още един момент, който тук може би пропускат всички, а фактът е, че нашите преподаватели, това са лекари. Лекарите в момента, в тези три седмици, сами разбирате, че са нужни много повече на друго място. Там, където е кризата, в лечебните заведения, там, където имат нужда от доброволци, които да ги подкрепят. Някакси много неестествено да изведем лекарите, които са нашите преподаватели, а така е по наредбата на Министерството на здравеопазването, че преподавателите могат да бъдат само лекари, да ги изведем, за да правим 3 седмици шофьорски курсове. Не мисля, че това е някаква драма за някого, за това, че 3 седмици. Но само 3 седмици ли ще е? Ами, съгласно на заповедта на министра, 3 седмици, разбира се. Добре, нека да погледнем наистина за това как, само да направим уточнението, че само БЧК издава такова удостоверение за изкаран курс по оказване на първа помощ, затова и е важно за шофьорите, когато те искат вече и да си вземат шофьорската книжка. Да погледнем към тази ситуация, в която попадат бъдещите шофьори, на които им предстои да получат шофьорска книжка. След тази заповед Министерството на здравеопазването, както разбрахте, курсовете за първа помощ към БЧК, които се провеждат за получаване на такова свидетелство, се отлагат. За бъдещите шофьори така остава въпрос кога ще могат да си вземат и свидетелствата за правоуправление. Боряна Черганова, сега включваме с подробностите от една автошкола. Здравей, Боряна! Здравей, Хриси! Аз се намирам в една зала, учебна зала за обучение на теория. Теорията, която всички курсисти, които искат да карат автомобили вече правоспособно, трябва да преминат. Залите са отворени и шофьорските курсове продължават, както и изпитите. Тук съм заедно с председателя на управителния съвет на Асоциацията за квалификация на автомобилистите в България, Красимир Георгиев. Добро утро! Добро утро! Къде се разминава теорията и практиката с прекъсването на курсовете за долекарска помощ, които всички курсисти реално трябва да изкарат, за да получат книжки, които вие обучавате. Вие обучавате тези курсисти и в този момент, когато има частичен локдаун. Ами, разминаването е огромно, още ако тръгнем от там, че ние казваме, че сме пазарна икономика, ама не съвсем. Защото в условията на пазарна икономика монопола е недопустим и основният стожер да няма монопол е държавата със съответните държавни органи. Тук обаче държавата със съответните държавни органи създава съвсем умишлено и безцеремонно един монопол, на базата на който монопол, нали, аз с цялото си уважение към БЧК, като една много добра организация, организация без която не може, но това уважение стига до тук. Когато говорим за монопол, не мога да се съглася с думите на госпожата. Във вашата школа има ли курсисти, които не могат да си вземат книжките сега до края на годината, защото не могат да минат курсовете на БЧК? Те прекъснаха обучението и преди известно време, когато нямаше още карантина. И те могат да го прекъсват, да го подновяват, защото няма други. Доколко е законен този момент в наредбата, където е записано, че БЧК трябва да прави тези курсове и защо само БЧК, това е може би въпрос, на който ние ще се обърнем най-вероятно към правителството. Ако не се реши въпроса, ще потърсим решението на съда. Какви са вариантите за всички курсисти и за автошколите, съответно да могат да подсигурят? Вариантите са много прости, така както е било от много, много, много години. Вариантите са следните. Например, преди си беше в часовете по теоретично обучение, в часовете по теоретично обучение се провеждаха и курсовете за първа долекарска помощ. Те се провеждаха не по-лошо, но доста по-удобно за гражданите, защото, както се казва, на едно гише бяха обслужвани.
идват и по време на теоретичното обучение в програмата за теорията са включени часовете по първо до лекарска помощ. Няма да се разкарват тези хора по БЧК, няма да губят време за транспорт, няма да излизат от работа, няма нищо. Но тук проблемът е финансов. БЧК определено реализира доста сериозни средства, използвайки монополното си положение. Но при реализацията на тези основни средства не могат да бъдат пренебрегвани интересите на гражданите. Вижте сега, изкарала сте си изпита. Подготвена, с умение, знание, всичко. И отивате в КАТ. В КАТ ви казват диплома. Оле, ако дипломата съм си я загубил, тръгвам по училища да си търся дипломата. Намирам си дипломата, отивате пак в КАТ. Казват ви, пак не може да ви дадеме. БЧК. То получаването на заслужена шофьорска книжка в България става като в тези игрите на волята. Става страшно. Хиляди условия, за да си получите документа, който вие сте го защитили по време на изпит. Има ли варианти обаче всички автошколи лицензирани да могат да предоставят такава услуга? Разбираме, че Българският червен кръст издава такова удостоверение, което е валидно не само в целия свят, но и то е прието в КАТ. Значи, първо нека да уточним къде в света, за какво ви е необходимо това удостоверение. Изисква ли се, ако преминавате границата, да си покажете документ от БЧК? Изисква ли се, за да шофирате в която и да е страна на земното кълбо, не в Европа, за да шофирате, трябва да притежавате този сертификат. Къде се изисква? За да постъпите на работа, някой да го изисква. Никой. Е добре, де, какво притежаваме ние? Че те доскоро в КАТ прибираха оригинала на този документ. Така че аз, без да го омаловажавам, отново отбелязвам, изпитвам голямо уважение към БЧК, но мястото на обучението на първа до лекарска помощ е в шофьорските курсове. Дали е така, уважаеми зрители, и вие трябва да си отговорите на този въпрос. От студиото очакваме, разбира се, и отговор от събеседника Хриси. Ако мога да добавя, ако това ще става в шофьорските курсове, то с завършването на курс и явяването на изпит, от КАТ няма да ви изиска такъв документ, защото е ясно, че сте минали такова обучение. Едва ли тук обаче става дума само за документи, все пак говорим и за умения, които понякога могат да спасят човешки животи. Доктор Тодоровска, отговорете на всичко, което чухте в момента. Ще се опитам в краткото време, с което разполагаме, да отговоря. Първо, мисля, че се измества фокуса на разговора от това, че съгласно заповедта на министъра, по точка 4 се преустановяват присъствените групови занятия в езикови центрове, образователни центрове и други обучителни центрови школи, организирани от юридически и физически лица. Не знам как господин организира присъствено обучение без да нарушава тази заповед, но тя е валидна в държавата ни за всички. Така че това е темата, за която говорим. По отношение на монопола, Български червен кръст е доказал многократно за качеството на своето обучение, не само в българските институции, но и на международните такива. Да, този международен сертификат е много важен. Съжалявам, че господина не е запознат, но очевидно това е част от неговата подготовка в друга сфера, е компетентен, а не в сферата на първата до лекарска помощ. И фактически българското правителство, изисквайки този документ като част от книжката шофьорската, която ще получи всеки един кандидат-водач, доказва, че този човек не е опасен на пътя и би могъл да окаже първа до лекарска помощ навсякъде в Европа. Това не означава, че може би не е лошо да има конкуренция, бе, чакай някой друг също да прави такива курсове. Разбира се, това е възможно, стига да достигнат тези нива на обучение и подготовка, които ние сме достигнали, ние сме го доказали. Това неотдавна имаше съдебно дело срещу нас по този повод. Има решение на Върховния съд, така че нека да се информира господина и всички, които желаят, за хода на този вид разговори. Така че да, монопол няма в България. Има хора, които и организации, които могат да го правят на съответното ниво, за да защитат интересите на гражданите на България в страната и извън нея. Добре, нека да се върнем отново към Боряна и нейния събеседник Красимир Георгиев. Ако има нещо да добави към това, което чухме току-що. Аз имам какво да добавя и ще напомня на госпожата, че когато започнаха да правят тези курсове преди около 15 години, те ползваха под наем нашите кабинети. Нека да кажа, че не е вярно. И ако БЧК може да представи по-добър кабинет от този, който виждат гражданите и по-добри условия, аз може би ще се вслушам в нейните думи. А относно този сертификат, мисля, че госпожата трябва да си
така прегледа шофьорската книжка и да си спомни дали ако някога се е спирали на пътя, са заедно с шофьорската книжка си искали този сертификат. Добре, ако позволите само да кажа, никой не изисква естествено този сертификат. Той е част от задължението да получиш шофьорска книжка, да го представиш тогава. Самата лична карта с шофьорската книжка доказват, че вие сте минали такова обучение и че можете да оказвате първо до лекарска помощ. А по отношение на изискванията за чужбина, много идват в България, за да се изкарат тези курсове, защото този сертификат е валиден и в Англия, да кажем, за да могат те да ползват този сертификат, когато биват назначавани дори като бейбиситър в някое семейство. Така че тези и много други въпроси, може би ще имаме възможност в пряка дискусия с господина, ако желая да заповяда при нас, да види нашите кабинети на какво ниво са оборудвани и как изглеждат и как се поддържат. Така че с най-голямо удоволствие ще го поканя, за да получи. И обучението не са само столове, маси и манекени, а обучението е цяла методология и начин на преподаване и подготовка, което означава, че Български Червен кръст, притежавайки този сертификат, ги поддържа постоянно, контролира се постоянно от международните институции и носи качеството и отговорността за това. Както направих едно уточнение, нека да не говорим само за това като за документи и сертификат. В крайна сметка тук са едни умения, които понякога и на самите НАСА и на околните могат да помогнат. Ще продължим тази тема. Очевидно е проблем за хората, които искат сега веднага да си вземат книжката, но пък в тази ситуация може би и с това трябва да се съобразим. В оставащите ни две минутки до края на нашия разговор, моля ви, кажете, с пандемията. Имате ли някакви инициативи и кампании, включително за доброволци, които в този момент могат да помагат? Знаете ли, в тази ситуация наистина е много трудно да се работи на терен. Български Червен кръст организира цялостно своя ресурс като щатен състав, доброволци, които могат да откликнат по различни програми. Такава програма е хранителната програма, която основното раздаване приключи вчера. На над 300 000 души са раздадени хранителни пакети в цялата страна. Ние се грижим за възрастни хора с хронични заболявания и трайни увреждания в техните домове. Това са близо 1000 човека, които получават такава подкрепа в цялата страна. А поздравяте ли на възрастни хора? Има ли Това е едно от важните неща, те да не се налага да излизат навън, не само с пазаруване, но и с медицинските сестри, които ги посещават, за да извършват манипулации в техните домове, защото те в момента не са в състояние да отидат до болниците, желателно да не се разхождат напред-назад сред различни групи от населението и на място получават грижата в дома, което наистина спасява човешки животи. И накрая ще се обърна с един призив към вашите зрители. 1466 е нашата телефон за дарение от 1 лев за хората, които са на първа линия, за медицинските работници, за хората, за лечебните заведения, да ги подкрепим в тази ситуация. За какво имат нужда? Ще отидат средствата? Това, което и до сега сме правили, ние оборудваме тези места с необходимата апаратура, с предпазни средства, маски, облекла, дезинфектанти, защото виждате, че сме в началото на зимния период и няма да става по-леко. Благодаря ви за този разговор в нашето студио, който може и има желание нека да помогне. Говорили сме и преди за тази кампания. А сега новините в 8, а след това ще ви срещнем с една малка шампионка. Останете с нас. Стиляна Николова. Много чувахме това име в последните дни и ще продължаваме да го чуваме. Вярваме в това, защото спортните успехи на младата ни надежда в гимнастиката те първа предстоят. Но за този първи толкова голям успех ще говорим сега. Включваме Стиляна от Кайро. Добро утро! Добро утро! Ти си там при своите родители, но почиваш ли си в момента или тренировките продължават? Почивам няколко дена и веднага се връщам към тренировките. Почваме да подготвяме нова програма, нови съчетания, да осложняваме старите за жени. Типично, като за голям спортист, бързо забравяш какво се е случило до момента, за да преследваш следващата цел. Но нека да поговорим за този успех. Европейска титла на лента, сребро на топка. Очакван ли беше за теб този успех? Не беше очакван,
Знаех, че мога да го постигна, но не си го бях поставила като цел. По-скоро целта ми беше да изиграя съчетанията по най-добрия начин, а медалите, ако заслужавам, ще ги получа. В онези първи секунди, в които завърши своето съчетание, тогава ли разбра, че си шампионка? Видяхме реакцията ти. Тогава видях, че за момента бях първа и бях много доволна, обаче не беше сигурна, защото имаше още три гимнастички след мен и нямаше как до последно нямаше как да съм сигурна, че това е резултат. Кой първи те поздрави? Госпожата, разбира се, каза, че е много доволна и беше много щастлива, за което и благодаря за всичко. Каза, че си мечтала да чуеш химна на България и то в твоя чест. Опиши ни какво е усещането, особено когато си на възраст, на каквато си ти. Все пак това е наистина голям успех. С една дума да опише гордост. Имаше ли голяма жертва обаче в името на този успех? Как го постигна? Какво означава той? Ами означава много лишения. Най-вече най-трудното, защото се лишавах от това да съм до семейството си, което ми беше най-тежко. А иначе другото, труд и умор. Много често говорим за това как пандемията се отразява на всички ни, разбира се, в различните сфери, по различен начин на хората. Та как всичко това, което в момента се случва с COVID-19, повлия на твоята подготовка и повлия ли по някакъв начин? Определено повлия, тъй като ние, както и всички други хора, не само в България, но в целия свят, трябваше да седим 3 месеца вкъщи. И това много наруши нашата подготовка. Също така, аз се бях разболяла от COVID и 2 седмици пак бях затворена и пак не можех да тренирам. Разбира се, правих всичко възможно от условията, които имах, да тренирам в стаята, в къщи, обаче не е същото. Посвети титлата си на медиците, които се борят с COVID-19. Защо? Защото знаем колко е тежко и че това, което те правят, е истински героизъм и може би нашето е трудно, обаче според мен не може да се сравнят двете и тяхното е направо просто неописуемо добро и... Да. Какво би им казал? Някои от тях, лекари, медицински сестри, не виждат семействата, не виждат децата си заради работата си в болницата. Виждаме, че срещат много подкрепа, много деца в България ми изпращат послание. Твоето какво би било към тях? Какво би им казала? Бих им казала да са много силни и че дай Боже, скоро време всичко ще се оправи и че цяла България е с тях и много им благодарим. Стиляна, какво би казала на всички нас като общество? Защото ти си спортист, за спортистите най-важното нещо, може би едно от най-важните е дисциплината. В момента всички ни призовават да бъдем дисциплинирани, за да може заедно да се справим с пандемията. Какво ще кажеш на хората? Ами ще ви кажа много да се пазите, задължително да пазите дистанция, слагайте маски, тъй като, както виждате, не вървят на добре нещата. Всички да се пазим, за да се оправи по-бързо целият този коварен случай и да се върнем към нормалния живот, възможно най-бързо. Толкова искрено призова нашите зрители. Вярвам, че всички са се вслушали в този твой призив. Нека да поговорим за това, каква е следващата ти цел. Каза вече, че започна подготовка или ще започнеш подготовка? Да, ще започна от утре подготовка. Кое е следващото състезание? Не знам още къде и кога ще ми е следващото състезание, обаче следващата ми цел е да се докажа и при жените. Къде и как ще се подготвяш? Казваш, че ще се върнеш в София? Да, ще се върна в София, обаче за момента с всичките тези
нови закони, защото в момента не може да се тренира за лица под 18 години. Ще си остана за момента в Кайро тук, тъй като имам място къде да тренирам. И при първа възможност ще се върна в София, за да тренирам. Ти разделяш в общи линии ежедневието си с много пътувания между София и Кайро. Сега си там. Разкажи ни, учиш ли, дистанционно ли се случва това? Да, уча дистанционно в момента. Опитвам се да влизам в часовете, да пиша домашни, колкото мога. Пътуването не ми пречи, защото аз от малка си пътувам и съм свикнала. Стиляна, благодаря ти за този разговор в деня започва. Пожелаваме ти много успехи и така ним, разбира се, и в нашето студио с още титли, за които да си говорим. Благодаря ви много. До скоро. Продължаваме обаче сега с нещо съвсем различно. Политика в следващите минути и ще обърнем внимание, разбира се, за вашите решения, които се взимат в момента от правителството и свързан с COVID-19. Но с една тема друга ще започнем, защото продължава твърде много да се коментира именно отношенията ни с Република Северна Македония. Тук вече депутатът от Обединените патриоти ВМРО Искрен Веселинов. Здравейте! Здравейте! Успокоиха ли се всъщност според вас вече страстите, които бяха доста силни в началото на българското не за начало на преговорите на Северна Македония за членство в Европейския съюз? Страстите в България до някъде се успокоиха и те и така една много сериозна подкрепа има сред гражданите за позицията, която България взе. Страсти в Република Македония те първо ще горят, защото те имат да прочитат собственото си минало и това винаги води до страсти. Нали? Това е като една колективна психоанализа, където се откриват неща, които дълго време са били крити от самите тях. И логично има бурни реакции, има протести, блокади, има парадокси, при които ужасната ВМРО-ДПМНЕ прави протести в защита на югоносталгизма, на комунистическите догми, които са ковани десетилетия в тази държава. Така че те първа Македония има да преоткрие своето истинско минало и мисля, че това е най-голямата заслуга на ветото, което България наложи, защото три десетилетия ние се движихме по линията на компромиса, имайки ги за най-близките хора, за най-близки народ, ние допускахме компромиси, компромиси и компромиси. И ако бяхме допуснали този последен компромис, мисля, че те никога нямаше да се върнат към дебата за миналото. Едно от нещата обаче като теза, което чуваме от Скопие, е, че тази позиция на България е заради наближаващите избори и за това, че вие, например, се опитвате по този начин да се харесате на избиратели. Аз не смятам, че ВМРО някога имало някаква различна теза, та да смятаме сега, че това е нещо различно, ново като подход. Просто имаше един рубеж, който трябваше да бъде преминат. Този рубеж е началото на преговорите и това е един от последните възможни моменти, в които България можеше да заяви гласно, високо пред партньорите си своята позиция, а не да търси някакви формални основания в преговорните глави, за да блокира глава по глава Македония. Всъщност, това, което поискахме, нека да припомня, беше да има още една преговорна глава за добросъседство, да има ясна пътна карта и да имаме в лицето на Македония един приятел и един съюзник в Европейския съюз, а не държава, която гради своята идентичност на антибългаризъм. Мисля, че не е много и се радвам, че има в Македония политици, които заявиха гласно подкрепа за тая позиция. Но до момента ние последователни ли бяхме в защитата на този български интерес? Последователни бяхме, но бяхме доста толерантни. В случая ние заявихме на твърда позиция и аз се надявам, въпреки външния натиск, че правителството ще продължи да устоява. Като казвате за политиците в Република Северна Македония, само премиер Зоран Заев ли се опитва да балансира в говоренето? Вижте, ние десетилетия работим в Република Македония и там винаги имало една немалка общност, която се идентифицира с България, които се смятат българи, хора. За съжаление, както в много други случаи, тази българщина, която е базова за тях, често става предмет на компромис, на търговия, на потискане, за да има политическа или някаква друга реализация, тъй като да си българи в Македония дълги години беше почти оскърбително. Това беше нещо стигмирано от обществото. Знаете, че преди десетилетия и половина беше отменен закон за македонската чест, който
предвиждаше затвор за хората, които смятат, че са българи. Така че това е доста дълго наслоявано като репресия, като автоцензура. Ще се радвам, ако повече гласове заговорят, нали, с гласа на историческата истина. И всъщност това е целта на тази наша стъпка като държава. Не е в никакъв случай да унизим или да изобщо да, така, да ликвидираме бъдещето на Македония. Но националното самоопределяне е едната част на въпроса, другата е македонския език. И ако правилно си спомним, и ще перефразирам последно интервю на Зоран Заев, той казва, например, Красимир Каракачанов си говори на български език, аз си говори на македонски език. Въпросът с езика е отдавна решен. 97-ма или 8-ма година, може би ще забъркам датата, всички наши двустранни документи се подписват на официалните езици на двете страни. Македонски според Конституцията на Република на Македония, т.е. ние не признаваме, че има отделен македонски език, но има достатъчно ясна формула, която устройва и двете страни. Така че няма драма на системата език. Когато продължават обаче в Скопие да говорят за начало на преговорите в Европейския съюз, възможно ли е тезата, която също се чу, да бъде заобиколена по някакъв начин нашата страна и ветото, което наложи? Вижте, това е последната агония на македонизма. Те смятат, че чрез външен натиск, чрез приятелите на Македония, чрез лобистите, които понякога им струват скъпо, но въпреки това ги ползват, ще има достатъчно силен натиск върху правителството на България, за да оттегли възраженията си да, или отложи този разговор за някакъв бъдещ момент. В този бъдещ момент пак ще натискат и пак ще искат да се отложи в бъдещ, така до безкрайно. Всъщност това се случва още 3 десетилетия между България и Македония. Аз смятам, че това правителство взе една достойна позиция и поне докато е то, ще отстоява. Но нали знаете, че каквото и да се случи от тук нататък, основните виновници, които ще бъдат сочени за това, че Република Северна Македония не е част от Европейския съюз, ще е България. И Гърция беше 3 десетилетия в тази позиция. В края на края ще защити своя интерес. Нашите претенции към Република Македония са чувствително по-скромни. Нито искаме да се променя името, нито да се променя конституцията, нито да си, нали, по някакъв друг начин да прави актове, които са с такава голяма значимост. Искаме да се признае една историческа истина, искаме тя да гради своята идентичност на база на самостоятелното си държавно съществуване, а не на база на българската история. Изчерпаме... И това не е чак толкова сложно. Като казвате няколко пъти историческа истина и за да изчерпаме поне за момента тази тема с Република Северна Македония, какво смятате, че трябва да бъде бъдещето на съвместната историческа комисия между двете страни? Тя трябва да се свърши работата. Всъщност без резултати от тази комисия, аз не смятам, че може да има напредък за Македония в преговорите. Но тук повече исторически ли е въпрос или политически? Не беше ли натоварена тази комисия с твърде много очаквани отговорности? Политиците казаха, нека историците да решат въпроса. За нас на база обаче на документи. Не говорим, нали, просто да се пазарят за историята. Същите тези политици в Република Македония казаха, да, обаче вие няма да правите компромис с това, с това, с това, с това. Тоест, този разговор в историческата комисия всъщност стана политически разговор. Тогава? Тогава отново политическата воля трябва да бъде тази, която да разплете възела, за да се стигне до признаване на очевидни факти. Не може Гоце Делчев да пише във всяко едно свое писмо или навсякъде, където може да се идентифицира по един начин, че е българин. Те да кажат, не е българин, македонец, ама понеже е учител в екзархийско училище, затова така е правил. Някой му е промил мозъка или някакви други информативни формули. Но очевидно там няма да има отстъпки от наша страна. Аз също, аз за това ви питам, какво трябва да бъде бъдещето на една комисия, която очевидно не може да вземе с общо решение. За нас по-важен е въпросът какво се случва в македонското общество. В момента за нас пак, като наблюдатели, като така хора, които следим много внимателно на ситуацията в Македония, това е началото на един позитивен процес на дебат. За първи път се казват истини, които бяха потулвани под Миндера и се казват от най-високо ниво. Това променя държавата Македония като цяло. И тази промяна целим ние. Добре, нека да преминем към другите теми, защото те също са много важни. Бюджетът 2021, който вече беше гласуван, бюджет на компромис или е той? Не, това е бюджет на подкрепата. Всъщност това е, може би, най-социалният бюджет, който страната ни има от началото на демократичния преход. Бюджет, който обезпечава и без това тенденцията, която ние Обединени патриоти наложихме в това управление за повишаване на доходите. Не говорим само за минималната пенсия, че изпълнихме това обещание към български пенсионери за минимална пенсия от 300 лева. Говорим изобщо, че ние
гарантирахме продължаващото увеличаване доходите на българите, защото за нас това е най-мощната продемографска мярка, единствения начин да задържим малото население в България. Но достатъчно ли добре, така ще го кажа, си направихте сметката вие политиците за годината, която не очаква до година 2021, свързан с пандемията? С оглед на наличните данни си направихме добре сметката, но никой не знае в края на краища какво ни чака. Ако някой твърди, че всичко в този бюджет е гарантирано, той със сигурност ще ви заблуди. Истината е, че пандемията промени изключително много икономическата обстановка. Този бюджет е смятан с един умерен оптимизъм. В никакъв случай обаче това не е бюджет, който е раздут. Нещо повече, този бюджет поставя началото и на нови политики, прямо политика в подкрепа на децата. Да, това е нещо, което смятате, че вие постигнате. Подкрепа за родителите в трудна година ли смятате, че е това? Ами не, това е възстановяване на една изконна справедливост, всяко българско дете да има държавната подкрепа. Но нещо повече, тези хора, които работят, които създават семейства, които плащат данъци, да усетят, че не само с ангажимент към държавата, същевременно ниските социални страти единствено усещат подкрепа. Всъщност това е подкрепа за грамотната раждаемост. Всеки ще може да приспадне от данъците си една сума от порядка на 4500 лева на дете, т.е. около 450 лева всяко дете ще получи като обратен жест от страна на държавата. Но това няма държава да се случи до година, 2022, защото все пак данъчните декларации в края на година. Работят данъчните закони, но ние пък избавяме родителите от унизителното положение да се молят за социално подпомагане, защото те са работещи, защото те нямат нужда от социално подпомагане, те разчитат на собствените си пари. Точно темата за детските стана обаче разковничето, за да се разпалят други страсти, например с заплатите на МВР в МВР, служителите в МВР. Така или иначе, тази тема беше малко позабравена, но те продължават с протестите си за това, защото не са съгласни с увеличението от 15% на заплатите си, искат 30%. Може ли да се преосмисли това решение? Аз мисля, че бюджетът вече е фиксиран. Разбира се, след началото на бюджетната година, прямо към 6 месечето, ако има възможности и допълнителни резерви, биха могли да бъдат разгледани и допълнителни разходи, но към момента има един трудно постигнат баланс. И смятам, между другото, че в сферата на сигурност през тези 4 години направихме много, защото всяка една от тези 4 години доходите в тази сфера са растели с по 10%, т.е. имаме между 44 и 50 и няколко не мога да ги сметна в момента с полицаите ръст на доходите в сферата на сигурността. Но защо сега с 15, не с 30, както те казват, в други сектори се постигна това увеличение? Ние също сме на първа линия. Това е въпрос на диалога в самото министерство. Аз трудно мога да заменя министъра и да ви кажа защо. Въпросът е все пак, ако продължат протестите, аз и тях съм ги питала, синдикатите имам предвид, какво говори за една държава, когато дори тези, които трябва да защитават обществения ред, протестира срещу държавата. Със сигурност полицията изнесе изключително тежък товар в тази година. Това бяха не само действията по COVID-кризата, както знаете, КПП-та и прочее. Такъв беше и случай прямо с многомесечните протести, когато те бяха изключително ангажирани. В това отношение аз, между другото, мога да припомня нашата стара идея за това, че ако има доброволни отряди към полицията, те в някаква степен биха могли да помогнат на полицията и да разтоварят от част от ангажиментите. Но това е нещо, което не срещна подкрепата на вашите партньори. Продължаваме да настояваме, работим по закон за доброволчеството, който да обхване както тази сфера, така и други сфери. И смятам, че в рамките на следващите две седмици ще имаме текстове, които да внесем в Народното събрание. И като казвате това и за една друга подкрепа, сега ще ви попитам за една друга законодателна инициатива, неизбежната отбрана. Всъщност това е една стара ваша битка. Този път как ще се опитате да я прокарате? Ами тече всъщност последния възможен момент чрез измененията в наказателния кодекс. Всъщност разширяване пределите на неизбежната отбрана, както и криминализиране на проповедването на радикален ислям, са две от първите законодателни инициативи на патриотите в този парламент. Те бяха подкрепени, между другото, на първо четене. За съжаление, останаха, както се казва, на трупчета в правна комисия и не бяха гледани на второ четене. В случая ние ги предлагаме за второ четене в рамките на дебата за изменения в наказателния кодекс и смятаме, че както убедихме за първо четене колегите за подкрепа, така ще ги убедим сега, защото както варианта с неизбежната отбрана, при който хора, защитаващи имуществото си или живота си, или сексуална неприкосновеност, са принудени след това години наред да ходят по съдилищата, за да доказват, че не са превишили предела на нападението,
срещу тях. Така и другата важна тема с криминализиране и проповедването на радикален ислам среща една много сериозна обществена подкрепа, има много голямо обществено очакване. Общественото очакване подкрепа едното, обаче едната страна на нещата. Вие водите ли вече разговори с вашите партньори ГЕРБ? Ще го подкрепят ли този път? Да, водим разговори и се опитваме да ги убедим да го подкрепят. Нямаме още какви ясна индикация. Какви са забележките им или резервите им? Ами основно това е, основната резерва е това, че тясно, как да кажа, специализираната правна общност, става дума, институциите на съдебната власт са резервирани по отношение на пределите на неизбежната отбрана. Според тях съдебната практика била ясна. Да, съдебната практика може да е ясна, но драгия гражданин, който му проникват, примерно, въоръжени лица в имота, едва ли е запознат с цялата съдебна практика и ще започне да изчислява дали да им отговори с, да речем, хвърляне на камъни или ще зареди пушката, ако да, има такава. Да, за съжаление имаше вече такива случаи. Битовата престъпност продължава да бъде много сериозен. Да, това е мярка срещу битовата престъпност. Точно. Така че ще продължим да следим и това развитие на този ваш законопроект. Благодаря ви за това гостуване в сутрешния блок. А сега към нещо друго, което се готви. Мирен протест срещу забавената обработка на камиони и товари организират от Съюза на международните превозвачи в България и Асоциацията на превозвачите на Република Турция. Браншовите организации настояват за спешни мерки, за да могат да се спазват сроковете за логистика на товарите. Цанка Семерджиева с още информация. Добро утро! Добро утро! Намираме се на граничния пункт Капитан Андреево, където по-късно ще започне мирния протест на международните превозвачи. До мен е Йордан Арабаджиев от Съюза на превозвачите, който ще ни каже какво ви извади на днешния протест. Господин Арабаджиев. Добро утро! Аз искам първо да отбележа, че протестът е по-скоро символичен. Той има за цел да привлече вниманието на институциите от двете държави, България и Турция, за да може да се ускори процедурата по преминаване на тежкотоварните автомобили. Към момента ситуацията на вход България е доста тежка. Изчаква се от порядъка на 90-95 часа, което води до така сериозно забавяне както на товарите, така и създаване на предпоставки в COVID-кризата на шофьорите, които изчакват на паркинга за по-лошо взаимодействие и въобще да може да се стигне и до по-тежки случаи. Този проблем не е от вчера. Как вие виждате неговото разрешаване? Да, проблема не е от вчера, но аз първо искам да отбележа, че за последните две години пропускателната способност се увеличи значително, докато преди две години беше около 700-750 камиона средно на ден. Вече са над 1100 средно на ден. Но ние очакваме, че като врата между Азия и Европа, като врата за Европейския съюз, този пункт ще даде възможност за още по-бърза обработка. Очакваме да бъде изграден още един коридор за гранична полиция и за митниците да има достатъчно както кадрово обезпечаване, така и материално обезпечаване, за да може тук наистина да има бърза обработка, както е на изход България за около 14-15 часа. Нашите виждания са, че такъв тип изчакване от порядъка на 14-15 до 20 часа би удовлетворил превозвачите на двете държави. До мен е и заместник директора на дирекция Южна морска на агенция Митници Васил Инджов. Господин Инджов, ще ни кажете ли какво може да направи българската администрация по този проблем? Добро утро на вас и на вашите зрители. С мен са всички ръководни митнически служители на митническия пункт Капитан Андреево, които са до мен, за да отговарят на всички въпроси на българските превозвачи. Не съм напълно съгласен с господин Арабаджиев, тъй като аз мога да ви предоставя данни от 2015 година. Средно на денонощие сме имали обработка на 1300 товарни автомобила. 2019 година стигаме до 1920 товарни автомобила, т.е. 50% обработка се е повишила с 50% обработката на товарните автомобили. Всичко това доверя до всички мерки, които е взела митническата администрация. Какво включва това?
Изградили сме на вход товарни автомобили, два допълнителни кантара, т.е. от 8 сме ги направили 10. На вход на изход товарни автомобили от още два кантара сме изградили, т.е. от 4 са станали 6 кантара. Въпреки това, обаче, опашките продължават. Разбирам. Има ли липсващи служители заради коронавируса? Да, имаме липсващи служители, но ние взимаме всички мерки. Командироваме служители от други териториални дирекции, за да няма проблем на митническия пункт. Това, което искам да кажа, че ние сме изградили камери навсякъде. Това, което улеснява и по-бързата обработка на натоварните автомобили, камери, които импортират данните на регистрационните номера към нашите системи, това помага на специализираните ни отдели да по-бързо да извършват селекция по метода анализ на риска. Тъй като искам да кажа и на господин Арабаджиев и на българските производачи, че ние сме външна граница на Европейския съюз и едно трябва да спазваме европейското митническо законодателство. Това включва и контрол. Основната ни дейност е контрол. Благодаря ви, господин Минджов. Протестът е насрочен за 11 часа. Ние оставаме тук, за да ви информираме. Благодаря ти. Повече информация в новините по света и у нас. А сега към друга новина, изключително важна за столичани. Столичната община планира да изтегли 60 милиона евро кредит от Европейската инвестиционна банка, с който да се финансират пътни проекти. Какви? За това ще говорим в следващите минути с заместник-кмета по строителство в София Ангел Джоргов. Добро утро. Добро утро. За колко време ще се връща този заем? При какви условия? Рентабилно ли? Защо се мисли в момента за заем? Да, изключително рентабилно е. Заемът ще бъде изтеглен за 20 години, без никакви такси и комисионни, при лихва под 0,5%, 0,35%. В момента обаче не е съвсем решено. Предстои обществено обсъждане и подкрепа от Столичния общински съвет. Така ли да разбираме? Точно така. Ще срещне ли такава подкрепа според вас? Аз мисля, че ще получим такава подкрепа. Вчера обявихме на пресконференция и качен на информацията на сайта на Столична община. През следващата седмица в сряда предстои обществено обсъждане, след което, разбира се, дебатиране в комисиите на Столичния общински съвет и след като последна стъпка и решение на Столичния общински съвет ще позволи изтеглянето на този заем. Аз ви питам за обществената подкрепа, след малко и за политическата такава, защото почти не минава, да кажем, ремонт, който да не среща някакви след това критики. Било заради забавени срокове, било заради изпълнение. В момента ще има ли повече гаранции за това как тези средства ще бъдат разходвани? Кой ще ги получи? За какви срокове ще бъдат готови проектите? Проектите, които са включени, които ще бъдат изградени след получаването на този заем, са от стратегическата инфраструктура на Столична община. Това са проекти, които са свързани с изграждането на вътрешния градски ринг, проекти, които са свързани с изграждане и основни ремонти на трамвайно движение, проекти, които свързват основни градски булеварди с трансевропейските коридори, околовръстното шосе, северната скоростна тангента, проекти, които са стратегически за Столична община. Но там виждаме, например, и булевард Тодор Каблешков. Защо? Булевард Тодор Каблешков е част от вътрешния градски ринг, като неговото изграждане от булевард България до булевард Черни връх, както и продължението всъщност на този булевард от Черни връх до Симеоновско шосе и булевард Гема Димитров. Това е булевард Филип Кутев, всъщност са част от вътрешния градски ринг, след изграждането на който ще може движението автомобилното да го изведем от центъра на града. Това всъщност е много важен пробив. Говорим тук за изцяло за ново строителство, като успоредно с изграждането на въпросните два булеварда между двете платна за движение предвиждаме изграждането и на трамваен релсов път, така че въпросните два булеварда са изключително важни за София. Но всичко това, което и сега маркирахте като основни проекти, заради които ще се тегли този заем, и преди това, господин Джоргов, някои от тях сме ги чували в капиталова програма с гласувани бюджети, защо не са се случили през годините, да сега е нужно да се теглят пари за тях? Те не са случили по различни причини. На първо място градоустройствени процедури, отчуждителни процедури.
тръжни такива. Идеята за теглянето на този заем е всъщност ние да обезпечим финансово, да имаме финансов ресурс за тяхното изграждане. Към днешна дата въпросните проекти са така значително напрегнати, напреднали. В ход са отчуждителни процедури за почти за всички проекти, които са включени в списъка за заема. Градоустройството е приключило. С малки изключения, напреднали са отчуждителните процедури. Всъщност, отчуждителните и градоустройствените процедури са така основна пречка, за да се чрез която се получава забавяне на изграждането. Всъщност, през 2021 година ние очакваме да приключат отчуждителните процедури за тези два булеварда, заедно с Копенхаген, заедно с още няколко инфраструктурни проекти, които но са в списъка. Но аз пак ви питам, до момента не е ли имало за тях финансиране, гласувано такова? Защото това ви пита всъщност и общинския съветник Борис Бонев. Защо всички заложени проекти през годините са били част от капиталовата програма на Столичната община с осигурен бюджет, но и до сега не са се случили? Кое ни дава гаранция, че сега ще се случат? Аз ви отговорих на този въпрос. Към момента градоустройствените и отчуждителните процедури са така в доста напреднал стадий. Отделно от това, булевард Тодор Каблешков се строеше и тази година. Ние реализирахме участъка от булевард България до улица Луи Айер. През следващия строителен сезон, всъщност от март-април, ние продължаваме изграждането му, това, което е търгувано до реката, до Боянска бара. Така че част от тези булеварди са се случили. Булевард Филип Кутев, северното му платно, се изграждаше през миналата година. Има да се изгради една част от северното платно между Черни връх и улица Сребърна. Там също имаше проблеми с отчуждителни процедури, които към момента са приключени. Остава един имот, който е държавна собственост и там очакваме по-бързо да се случат нещата. Така че наред с обезпечаване на финансирането, ние сме в доста напреднала фаза с градоустройство и отчуждаване. Отделно от това, повечето проекти, които са заложени в този списък, в момента се проектират, като на някои от тях дори проектирането приключва. Тоест, ние сме примерно северна скоростна тангента, сме на прага на избор на изпълнител. Други проекти са с почти готови проекти и готови такива, което ще ни позволи в рамките на месец-два да стартираме обществени поръчки за избор на изпълнител. Така че очакваме в този 5-годишен срок, който сме заложили за изграждане на всички тези обекти, които са заложени в основния списък, те са реализируеми. Да, но така или иначе няколко пъти споменахте и вие самия Тодор Каблешков. Там ремонта се забави. Беше пусната, пък тротуарите не се харесаха, велолеята не с тези размери. Знаем всички тези критики, които чухме. Глоби, имаше ли за строителя за това забавяне? Ще има ли? Там строителството още не е приключило. Знаете, ние оставихме за следващия строителство. След зимата имаме за около 2 месеца и половина да се довърши кръстовището на булевард Тодор Каблешков и улица Луи Айер. Велоалеята там е с ширина 1,50 м. Напълно нормална велоалея. Тротуарите са широки 5 метра. Знаете, ние преди няколко седмици пуснахме движението. 3 ленти в посока. Аз мисля, че булеварда така се получи доста добре като обект. Преценихме, че с оглед на влизането в декември месец е по-добре да спрем обекта и да го продължим, когато времето позволява. Това тоест, ще стане заради напролет. Това забавяне ще има ли глоби? Още в момента обектът е спрян с акт 10. Още има срок строителя за изпълнение. Когато напролет приключи строителството, ще се прецени дали той се е забавил. Там имаше отделно от лошите атмосферни условия, на няколко пъти строителят е спирал работа за довършване на частни обекти, които обезпечават инфраструктурно кварталите южно от Тодор Каблешков, така че се е наложило през лятото на тази година съчетаване както на СМР, което е по проекта, така и такова, което е допълнително с частни инвеститори, така че като приключим и асфалтираме пътното платно, то да не се пипа поне 5 години, да се надяваме и повече. Всичко това е направено и цялата инфраструктура, която обезпечава и всички жилищни сгради, които са на юг от булевард Тодор Каблешков, към момента обезпечена с топлоподаване, с газоподаване и всички да бъде, други инженерни мрежи, както трябва да бъде. Така на финала ви моля за този коментар, защото също не веднъж сме го поставили и като въпрос. Трябва ли да се увеличи, например, и таксата за строителните разрешения? Няколко пъти вие тук споменахте, че е много сложно с отчуждителните процедури, но ако има повече средства в Столичната община
деня за тези отчуждавания, няма ли да е по-лесно? Разбира се, че ще бъде по-лесно, ако има повече средства, но проблемът с отчуждителните процедури не са само средствата. Знаете, там си има законно установени срокове. Всяко заинтересовано лице има право да обжалва, ако се отчуждава неговия имот, така че всички тези отчуждителни процедури, наред с това, че те са така доста скъпо мероприятие, трябва да бъдат спазени и се спазват всички законно установени срокове. Да, понякога... или не за таксите. Трябва ли да се увеличат или не, накратко? Не мога да кажа. Вашето мнение? По-скоро да. Добре, благодаря ви много за този разговор. Добре. Надяваме се, че този популярен израз, който придоби наистина популярност, хубаво, но не е готово, ще бъде опроверган с тези проекти, които маркирахме сега и най-накрая столичани ще бъдат доволни от това, което се случва в столицата. Въпреки, че е трудно постижимо, винаги знаем. След настъпването на зимата и падането на първия сняг, отново ставаме свидетели на непочистени участъци, въпреки всички призиви, всеки да го направи и пред своя дом и офис. Какъв е регламентът за почувстване на улиците и пространствата пред блоковете, разказва Софи Цветкова. Почистването на улици и булеварди след обилния снеговалеж в столицата вече започна. На места обаче заледени участъци и непочистени площадки пред жилищни блокове все още има. Започна се с почистването на МГТ-тата, ОЗ-тата и вътрешнокварталните улици. Като естествено, че почистването първоначално се започва с разпъскване на смеси, това е натриев хлорид. След спиране на снеговалежа, тогава вече започват работниците да почистват и тротуари. На територията на столична община спирките на градски транспорт са около 4000, а броят на вътрешнокварталните улици е малко над 4300. Във връзка с пандемичната обстановка, по разпореждане на кмета, тъй като много от магазините са затворени, не работят и така нататък, ще се почиства цялата площ на тротуарите, което в момента дори се насякъде се прави, като може да се разтвърлят смеси, именно сол, с цел разтопяване на леда, който е по тротуарите. И след това вече почистване с гребла, като се правят естествено купове, но тези купове трябва да се слагат на тротуара. Според регламента, с приоритет на почистване са булевардите и по-големите улици, а пространствата пред блоковете са отговорност на живущите в тях. При неспазване на регламента, нарушителите подлежат на глоби. В случай, че не е почистена, инспекторите на столичен инспекторат контролират. Където констатират, че не са почистени териториите, естествено, че се налагат санкции. Може с фиш, а може и с акт на съответния домоуправител, председател на дом съвета, с акт, който е от 100 до 700 лева. Столична община напомня на хората да почистват заледените участъци пред домовете им и допълват, че отговорността е тяхна. Хубаво да ни се напомни от време на време за тези наши лични отговорности, особено сега в зимния период. Сега обаче към една инициатива. Съсловните организации на прокурори и следователи инициират поставянето на бюст на Удра Уилсън в София. Защо? За това ще говорим с Стоян Райчевски, директор на фундация Българска памет. Братя Диневи, добро утро, здравейте. Добро утро. Каква дире оставя американския президент Уилсън в историята на България? Сега да си говорим за това, че трябва да има и бюст паметник в София. Ами той е оставил доста трайна дире. Проблема е, че много време ние като че не се сещахме за нея. Американският президент Уилсън се явява един от благодетелите на българската държава и на българите още в изключително труден за България момент. Ние го определяме като втората национална катастрофа на България, с която ние излизаме от Първата световна война. При изключително тежки репарации наложени на държавата, силно урязани територии, но проблемът е, че преди подписването на Ньойския мирен договор, България е била изправена пред още по-тежка гроза, наказанието да бъде много по-голямо. Другият въпрос е, трябвало ли е чак до такава степен да бъде наказана държавата? Това е проблем, който може би друг път трябва да се дискутира и ни българите. Да, но тук е интересна позицията на самия американски президент при подписването на Ньойския договор. Американската делегация, която той всъщност ръководи и която представя като американски президент на Мирната конференция, е единствената, която защити България. Която се опита да защити България, за съжаление, без да успеят да се наложат над волята на останалите велики сили. България бе отнето Беломорието, отнека са западните покрайнини,
Добруджа остана отново в пределите на румънската държава. Въобще, онова, което се очакваше след мирния договор, както бе заявено от американския президент, преди още да бъде приключена войната, че след военните действия и след когато трябва да се решават границите на следовойна Европа, те ще бъдат решени съобразно допитването на народите. Те ще бъдат определени така, както народите желаят да ги очертаят съобразно какво население живее там. И всъщност това бе една от причините, по която България излезе и преждевременно от войната. Т.е. България появи инициатива за по-ранното прекратяване въобще на Първата световна война, а с това намали и жертвите, които всъщност дали човечеството. Но това в края на краища не бе зачетено. Не само това, че не бе зачетено, но се изправихме пред нова опасност. Започнали са тайни преговори между страните победители и то нашите съседи. Имало е опасност България да бъде въобще разделена между трите държави. Румъния, Гърция и кралството на Хърватското кралство, бъдеща Югославия. Американският президент всъщност е този, който спря тези задкулисни преговори. И той ги спря много категорично с позицията, че ще напусне конференцията. Това тогава не бе много разгласено, точно този факт. То остана като че ли така малко в тайната дипломация, но тази реалност съществувала. А знае ли се тя от българите, според вас, всичко това, което разказваме? На времето се знаеше, но не така, не беше толкова силно популяризирана. От българите се знаеше, че ние чакахме, българите чакаха по време на преговорите справедливост. Знаехме, защото не сме част от, независимо времето, част от тях, че ще бъдем наказани. Наказани бяха всички, които бяха взели решение, участваха в войната, губещия и винаги наказван. Само, че България участваше в тази война не с мотивите, с които бяха нейните съюзници. България не търсеше разширение на териториите, търсеше справедливост от постигане на националния си идеал. Той националния идеал е едно, търсеше справедливост спрямо други несправедливи договори преди. Това, като почнем Берлинския, вземем Букурешкия, които бяха отнели територии с българско население. И всички българи в една държава, в една граница. Да, тогава е било принципа. Сега са по-различни нещата. Вие виждате, че дискусиите върват в друга насока, че в един народ може да живее в две и повече държави, но това е друга тема. Името на Уилсън беше така позагърбено, позабравено и аз Фондация Българска памет, братя Динови, на която всъщност имам честа да ръководя, подкрепяме тази инициатива. Къде според вас в София най-подходящото място да се постави такъв биоспамет? Сега за София това ще решат Софийската община трябва да реши. Това е голям проблем, защото паметниците, които сме изградили на други места, основният проблем е това. Къде местните хора, местната администрация... Имате ли предложение? Ние изградихме този паметник в Свети Влас. И то съвсем съзнателно, защото той е един известен курортен център, който се посещава изключително много от туристи, които по този начин се запознават с тази история. И не само наши български туристи, нашата цел и беше преди всичко гостите и чужбина да научат тези проблеми. И не случайно, че паралелно с този паметник там имаме изграден и паметник на Хан Тервел. Но в София задействана ли е вече процедурата? Срещате ли някакво разбиране? Това е инициатива. Сега, ние подкрепяме тази инициатива, тя е нова за нас и се радваме и приветстваме. Надяваме се, че общината своевременно ще се вземе своите решения, защото ние имахме тук и друга идея на територията на София град. Паметник ми предложили на Велчо Атанасов. Хубаво е това, което казвате, защото сега мнозина си задават въпроса. Да, Уилсън няма своя паметник в София, но и много други българи нямат, които също са допринесли за историята ни. Това е съвсем отделен въпрос, но ни пречи, че други българи нямат, би трябвало да имат. Защо нямат? Ние не можем да игнорираме едно заради друго. Вижте, ние страдаме от това, че не показваме нашата история пред света. Поставянето на един паметник на Уилсън в София или където да е другаде,
Той обръща вниманието. Това са фигури политически с голяма популярност. Покрай това ще, всеки ще се постави въпроса и гости, и общественици, и политици, кой е той и защо. Тоест, научат част от нашата история. Това, че ние не разказваме нашата история и не я показваме, виждаме сега и патим в момента, дори с Република Северна Македония, като говорим, ви скоро дебатирахте тази сутрин по този въпрос. Това е също следствие от нашето мълчание, от нашето изчакване, от добронамереност, да подминат събитията, да не влизаме в някаква конфронтация и когато трябва да се решава, се оказваме неподготвени. С поставянето на тези знаци, с припомнянето на световната общественост на нашата, ние всъщност държим будна, ние облегчаваме своята позиция утре, когато се бъдем изправени по нов проблем. А сигурно ще бъдем изправени. Утре ще се решава проблема и с нашата съседка Сърбия, за членството. Там имаме също какво да кажем по западните покрайнини. Да. Благодаря ви много за този разговор. Надявам се, че за онези наши зрители, които не са знаели поне малко за ролята на Уилсън в българската история, не само това, сега сме ги накарали да прочитат нещо. Да, надявам се, че все ще имате и възможност, посещавайки този хубав черноморски курорт, да видят и онова, което е направено. И не само. Нека да погледнем към историята си и с нужното уважение. Разбира се, историята, тя е паметта, тя е бъдещето. Благодаря ви много за това гостуване в сутрешния блок. Сега ще ви разкажем за нещо също много важно и любопитно. Ефективното опозатваряване на национални ресурси от лечебни ароматни растения, агробиоотпадъци, както и разработване на иновативни продукти и зелени технологии. Това целят разработки на група наши изследователи по оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж. Проектът ще бъде изпълняван през следващите 3 години. В него участват много млади учени с амбициозната задача, след като от едно растение са извлечени активните вещества и е доказан техния положителен ефект, те да бъдат вложени в нови продукти. Тази рубрика се осъществява със съдействието на оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж 2014-2020, съфинансирана от Европейския фонд за регионално развитие и Европейския социален фонд. По проекта са създадени 3 ново оборудвани лаборатории за изследвания. Това е първата и тук се разработват прототипи на нови продукти и технологии за тяхното получаване. Ще ви покажа апаратите в тази лаборатория. Това е таблетна преса, с помощта на която ние получаваме таблетки, след което получените таблетки изследваме с различни апарати. Например, аз съм подготвила да ви покажа един тест за разтворимост. С този апарат всъщност ние пускаме пробите. Те започват да се разбъркват при 37 градуса, което е телесната температура, която се очаква, нали, те да бъдат приемани в организма. След което на определено време се взима проба от тези съдове и с помощта на аналитични методи се изследва концентрацията на лекарственото вещество. Други разработвани продукти пък са свързани с природни екстракти от растения, които се наричат сапонини. Те могат да понижават лошия холестерол в кръвта, както и да стабилизират хранителните продукти при съхранение. И, например, ние можем да получим един стабилен крем или майонеза благодарение на тях, защото те имат уникални свойства, както биологични, така и физико-химични и карат, например, капките в една емулсия да се държат като еластични топчета, което ни позволява ние да получим много гъста като консистенция проба и също така да увеличим стабилността на продукта многократно, което е много важно за редица продукти, както за козметичната, така за фармацевтичната и също така за хранително-вкусовата промишленост. След като един продукт вече е разработен, той отива в следващата лаборатория, където се проверяват неговите физико-химични свойства и се прави пълната му характеристика. Това става с помощта на изключително модерен апарат за рентгеново разсейване, който е на стойност 2 милиона и 300 хиляди лева. Само 2 такива апарата има в света и единият е у нас. Този апарат се състои от 2 рентгенови източника. Имаме 2 типа лъчение, медка-алфа линия и молибденка-алфа линия, което съответно се насочва по ето тази тръба, наречена колимационна тръба. Тази колимационна тръба фокусира рентгеновия лъч, след което той пристига в пробата. При самата проба имаме различни видове прободържатели. Имаме държатели за твърди проби, имаме за течни проби, за разтвори. Такива са някои от течните продукти, каквито са емулсиите, които са познати на нашите потребители като кремове за ръце, гелове за тяло и дори някои от хранителните продукти, каквито са майонезата, която представлява
маслена фаза, смесена с водна фаза. След като се определят физико-химичните свойства на иновативния продукт, той преминава към третата лаборатория, където се дава оценка за неговата безопасност. Част от изследванията, които извършваме в тази лаборатория, е да оценим едно биологично активно вещество или продукт, който го съдържа, дали може да подпомогне и борбата с бактериалните инфекции в човешкия организъм. В момента държа в ръцете си едно P3 с развита бактериална култура. Посредством специална обработка ние можем да изследваме тази бактериална култура и да оценим ефекта на един екстракт от смрадлика, например. Участниците в проекта са разделени на две групи. Първата отговаря за влагане на активния компонент, извлечен от растението, в новия продукт, без да се наруши неговата консистенция. А втората – как вложеният активен компонент да бъде усвоен от човешкия организъм и отложен на подходящото място. Нашата група се занимава с микрокапсулирането на течни въглеводороди, т.е. течни масла, казано на разговорен език, които могат да бъдат ароматични или биоактивни продукти, които да се доставят на определено място. Всъщност крайната цел е този продукт, този иновативен продукт да стигне до хората. Целите на проекта са да тръгнем от растението и да направим иновативен продукт. Т.е. да не изнасяме биомасата, а да можем да направим иновативен продукт, който да успеем да изнесеме или да продадеме след това заедно с нашите асоциирани партньори от различни фирми, защото имаме интерес не само от български фирми, но и от чуждестранни фирми, с които работим съвместно. Проектът е реализиран с финансовата подкрепа на оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж» и е съфинансиран от Европейския фонд за регионално развитие. Стойността му е около 3,5 милиона лева. От тях обаче над 2 милиона са за закупуването на апарата за рентгеново разсейване, който е уникален не само за България, но и за света. Остана ни сега само да разберем и какво са ни приготвили в 100% будни. Веднага след новините в 9 питаме Стефан. Добро утро. Добро утро, Христи. Ще си говорим с специалистът по здравословен начин на живот Наня Петрова, а тя ще ни разкрие как да се грижим за себе си според възрастта, разбира се. А година на пандемия или година за рекорди, каква беше 2020 година, за съвременния икар, парапланеристът Веселин Овчаров. Ще се видим и с треньора на звездите Иван Христов с нова порция съвети за добра форма, точно по време на блокада. Ники Илиев спечели награда за най-добър режисьор на Международния филмов фестивал в Манхатън. И той ще бъде тук. УНИЦЕФ е с кампания в подкрепа на невербалните деца в България. Гост ще ни бъде една от лицата на инициативата, актрисата Елена Петрова. И така нататък, и така нататък. И за президентските мемуари на Барак Обама. И с Рут Колева ще се видим. Въобще пълна програма. Но всичко това след Юлия Наева, която сега ще ви кажа новините по света и у нас. До утре, точно в 6.